Добро утро! Точно в 6 деня започва. Аз съм Христина Христова. И днес, заедно с Юлия Наева, Павлета Терзийска и Иво Бързаков, ще ви кажем важното по света и у нас. За COVID-19 е започната масова вакцинация с зелени коридори при личните лекари също така. За това ще говорим с директора на РЗИ София. Какво още сме ви приготвили с редактора на предаването Габриела Гаврилова, ще ви кажем след малко. Сега акцентите в новините днес. Юлия, здравей! Здравейте от мен. И в новините ще акцентираме на вакцинацията. Видяхме през последните дни опашките от желаящи да се имунизират срещу COVID-19, така че от информационния портал отчитат и ръст на броя поставени дози до момента, особено през последното денонощие. За съжаление и броят на новите случаи на COVID-19 се е увеличил. 14% са новозаразените. В Кюстендил продължаваме да следим как върви там тенденцията. Вчера беше взето решение носенето на маски на открито да остане задължително до 7 март, включително за сега. Ще погледнем и към Чехия, където заради бързото разпространение на британския щам пък вече задължиха носенето на 2 маски. И на този фон става въпрос дали от 1 марта у нас ще бъдат отворени ресторантите. Ще говорим за това и днес в предаването. Имат ли готовност от Българската асоциация на хотелиерите и ресторантьорите и какви мерки трябва да спазят, ако това се случи. Темата следва малко по-късно. Имат ли готовност потребителите? Аз съм по-убедена за тях, да ти кажа. Понеже ме пита какво ще има в спортните новини, ще си говорим за Григор Димитров, който скочи с 4 места в световната ранглиста на ATP. Иначе ще си говорим и за баскетбол, тъй като темата е актуална след класирането на България на Евробаскет 2022. Добре, малко преди 7, това ще бъдат основните акценти спорта. Времето какво ще бъде днес поглед? Добро утро, във времето пък ще си говорим отново за намалената видимост, с която се събуждаме и тази сутрин заради мъгливо време в по-голямата равнинна част от страната. След обед обаче отново слънце и високи, сравнително високи за края на месец февруари температури. Още подробности веднага след новините. Така започва деня днес. Вижте акцентите в предаването ни, веднага след това е първите за деня новини по света и у нас. След старта на масовата вакцинация, ще стигнат ли за желаещите? Гост доктор Данчо Пенчев, директор на Столичната регионална здравна инспекция. Един личен лекар на няколко села ще успее ли да имунизира всички? Наживо от пловдивското село Белащица. След обещанието, готови ли са ресторантите да отворят от 1 март и при какви условия? Да завършиш с отличие медицина в условията на пандемия. Как ще продължат кариерата си доктор Златко Костадинов и доктор Кристина Петкова? Преди вота за коалициите и обществените нагласи. Димитър Делчев, председател на Движение България на гражданите, част от коалиция Изправи се, мутри вън. Ще започнем обобщението на темите по света у нас с нещо, което чухме вчера в нашето студио от академика Богдан Петрунов, а малко по-късно и на брифинга. А именно уверението, че марката на ваксините, които се прилагат у нас, не трябва да е водеща при решението за поставяне. Според председателя на Националния щаб за борба с коронавируса, генерал Венцислав Мутафчийски, полемиката за това, коя ваксина е по-добра, се води само в България. А доказателство за качеството е, че всички ваксини са утвърдени в Европа. И личните лекари вече започнаха да ваксинират. Без алкохол, без бобови храни, без яйца. Бира без алкохол? Може. Аз съм бира. Не, днеска не може. Днеска не може. 12 ДКЦ в столицата. Валерий току-що е получил първата си доза ваксина. И инструктиран от старшата сестра Василиса Стойнева. Постоянно звънат по телефоните, на моя телефон, на регистратурите в двете бази. От 50 семейни лекари в ДКЦ-то близо половината са се отказали сами да поставят ваксини. Ще разчитат на имунизационния пункт в сградата. Останалите днес не бяха получили флакони. Освен това, едва днес инсталират програмата, която им е нужна, за да се отчитат за проведените вакцинации пред здравната каса. Тази сутрин сега го качихме преди половин час. Трудно ми да кажа кога е дошъл, но на сега го качваме и го приготвяме за работа и до сега го четохме стъпка по стъпка как ще се работи. В Русе днес имаше 95 флакона с ваксината на AstraZeneca за 90 лични лекари. Затова всеки лекар получи максимум 2. Те има много желаещи за ваксини. При мен са се записали 200 човека.
Във Варна общопрактикуващите лекари се оплакват, че твърде дълго чакат, за да получат ваксините. Имаме проблеми в организацията, имаме проблеми в комуникацията. И аз мисля, че това не е толкова на местно ниво, смея да го твърдя. Мисля, че заповедите от София идват в последната минута и се казва от днеска за утре реагирайте. Доктор Стефанов отчита, че интересът сред пациентите нараства, но има много трудности за лекарите. Документацията е тежка, иска се доста писане. Сега, не знам, може би ще има колеги, които да се откажат. Лекарите в Ямбол едва днес започнаха да получават ваксините и се оказа, че ще получат по-малко от заявеното, защото броят на желаещите да се ваксинират изненада от здравната инспекция. Преди малко имахме и конферентна връзка с министерството. Значи седмица за седмица ще ги зареждаме с ваксина, така че хората трябва да се въоръжат с търпение и може би вече организацията ще бъде създадена от общо практикуващите лекари по реда на записване да се слага ваксината. В област Кюстендил също има недостиг на ваксини в здравните инспекции. Оттам не казаха, че количествата, които са получени, са пропорционално изчислени и разпределени спрямо населението на съответната област и тези количества, те са абсолютно недостатъчни. Сутринта колеги, няколко колеги ми се обадиха и ми казаха, че са отишли и са получили само по 30 дози от ваксината. Аз отидох към 11:30, на мене ми казаха там колегите фрези, ние можем само да ти дадем 10 дози. И във Видин личните лекари не са готови да се включат в кампанията заради неясноти в процедурата. Зелени коридори всеки делничен ден има в пунктовете за вакцинация в страната. В почивните дни те приемат целодневно. Имат ли достъп до ваксините всички? Това ви питаме днес на нашата фейсбук страница. Гласувайте, питайте, коментирайте. Малко по-късно ще погледнем към това. И още по темата. МВР ще подпомагат масовата имунизация. Мобилни екипи тръгват към отдалечените населени места, за да може и желаящите там да се вакцинират. МВР и Здравното министерство ще организира тази логистична подкрепа заедно. Това беше решено на работно съвещание при премиера с Националния оперативен щаб, вакцинационния щаб и министри. Само за 3 дни у нас са се вакцинирали близо 30 000 души, съобщи здравният министър. Във всички областни центрове работят вакцинационни кабинети. Джипитата също се включват в кампанията. Днес в страната тръгват и мобилни екипи в отдалечените населени места. Такива екипи ще бъдат създадени на централно ниво и ще бъдат на разположение на всички кметове в местата, където личните лекари не могат да стигнат. Премиерът разпореди МВР да оказва пълно съдействие. Терзийски, полицията, пожарната, гранична в труднодостъпните райони, линейките, които са ни 4 по 4. Организирате екипи и в най-отдалечени, най-малки 10, 5, 17, колкото има желаещи, трябва да бъдат вакцинирани. Да няма разлика между големи, малки и отдалечени населени места. Шефът на Агенцията по лекарствата съобщи, че днес са получени близо 26 000 дози от ваксината на Pfizer. Очакваме на 25-ти 12 000 дози от ваксината на Moderna, както и до края на седмицата очакваме количества и от Оксфордската ваксина, като предстои да получим потвърждение за точната дата и точните количества. Категорично опровергахме антиваксерите, че хората не желаят, а с статистиката, която имаме, да, в момента сме много добре сравнение с всички други държави в Европа. Затова тези 10 дни трябва максимум бързо всичко, което пристига веднага в рамките на деня, на следващия ден, да се вакцинира. Аз мисля, че можем да минем и по 15-20 хиляди на ден, след като се включат сега и личните лекари. Много разчитаме и на тях. Премиерът призова да се спре с деленето на ваксини по марки. Всички ваксини са договорени от Европейската комисия, от най-добрите специалисти в Европа, а всички ваксини са разрешени, издържали теста. След заседанието на оперативния щаб, премиерът лично провери как върви имунизацията в малките населени места, като посети Петричкото село Самуилово. Вие сте на опашката. Да. Влезе и в местната здравна служба. Ела, Мутавчийски, да видиш как се вакцинира. Генерал Мутавчийски отчете спад на смъртността от COVID-19 и ръст на новохоспитализираните, което обаче не надхвърля капацитета на болниците. Най-възрастният ни вакциниране е на 96 години.
и най-младия на 18 години. В целия спектър от възрасти хората са абсолютно мотивирани да го направят. Премиерът успокои, че ваксини ще има за всички. Зелените коридори ще продължат, докато дойдат 18 милиона и половина ваксини безплатни, който иска да получи. Премиерът пресметна, че само днес са разпределени 88 000 дози ваксини в страната. Първи мобилни вакцинационни екипи започнаха работа в Благоевградските села Баня и Добърско. Медиците са от столичния център за спешна медицинска София. Помощ София. Час преди обявеното начало на вакцинацията, най-нетърпеливите жители на село Баня чакаха пред обособения за целта кабинет. Сред първите имунизирани бяха семейство Дулеви. Избрали да го направят с една единствена цел. За да живеем още. Да живеем по-дълго. И да не изпитаме болките на вируса. Никакви притеснения не имам. До сега редовно съм се имунизирал срещу, не срещу този вирус, а срещу обикновения грип. Няма нищо страшно. Преди поставянето на ваксината на всички желаещи да получат имунизация, беше измерено кръвното налягане и беше извършена консултация за общо физическо състояние. Високо кръвно диабет. Пиете ли някакви лекарства за кръвно? Един върнахме съответно, защото имаше противопоказания за поставянето на ваксината, които са доскоро температура и близките две седмици общо отпаднало. В следобедните часове вакцинацията продължи и в отдалеченото село Добърско. Понеже имам някакви намерения, примерно да заминавам навън по чужбина, колкото идея, аз трябва да имам някаква вакцина, за да мога да мина границите. Да провери работата на вакцинационните екипи в района днес беше и здравният министър професор доктор Костадин Ангелов. Той откри нова лаборатория за PCR тестове в болницата в Разлог. Вече за 2 часа може да имаме на практика най-високата степен на диагностика на COVID и в болницата в Разлог. Преди ставаше за не по-малко 24 часа. Инвестицията е за близо 150 000 лева, като от тях 90 000 лева са осигурени от Министерството на здравеопазването. Но голяма част от семейните лекари в Пловдив не получиха от регионалната здравна инспекция заявените количества ваксини. А темата е важна, защото отваря друг въпрос. Каква е готовността за вакциниране на членовете на регионалните изборни комисии за изборите? За трудности с набирането на членове на секционните избирателни комисии се оплакаха от община Раковски, 17-та районна избирателна комисия. Заради съвпадането на Великден с изборния ден в общината, където е най-голямата католическа общност у нас, желаещите рязко намалели. От местната власт са осигурили едва 90% от необходимите хора. Допълнително трябва да се намерят и резерви за попълване на комисиите. Успяхме да обезпечим голяма част от секциите с хора, които са граждани на община Раковски, но са от съседните населени места, където Великден не се празнува, тъй като те са съсредоточени с православно население. Голяма част от колегите, с които сме провеждали няколко избори, независимо парламентарни, местни, президентски, категорично отказват и хората предпочитат да се съсемействат на този ден и да празнуват. В Пловдив град няма проблеми с набиране на членове на комисиите, но все още няма специални указания от ЦИК как да се осигури гласуване на карантинираните хора. А от Здравното министерство са дали само технически препоръки. Пише само за подвижните секции, за екипите, които трябва да ходят, трябва да са защитни облекла. След всяко посещение на дом да бъде дезинфекцирана и урната и така нататък, но специално за отделни коридори и за друго не. Тази хипотеза не е уредена в изборния кодекс. Уредена е единствено и само възможността за избиратели с трайни увреждания. За да се гарантира по-голяма дистанция, районните избирателни комисии ще бъдат разположени вместо в 2-4 палати на Пловдивския панаир. Стотици преболедували коронавирусна инфекция са консултирани в пост-ковид кабинетите на Александровска болница. За момента единствено там предлагат безплатни прегледи за осложнения след COVID-19. Колко време мина, откакто преболедувахте COVID-19 инфекцията? Ами от 23 ноември се започна до ден днешен. Почти 2 месеца след диагнозата COVID, Виолета е лежала в болница 2 пъти. След двустранната пневмония се появили стомашни и сърдечни проблеми. Другото, което чувствам, е една слабост, една отпадналост все още. При лек физически труд
започва едно леко изпотяване, изморяване, задъхване леко, не така както беше отпреди, но все още продължава. Симптомите на Виолета напомнят за проблеми с белия дроб, но в повечето случаи причината е кардиологична. Недобър контрол на кръвното налягане, сърдечна недостатъчност, най-вероятно прекаран миокардит, т.е. заболявания на сърцето или други органи. Сред най-честите сърдечни осложнения е събирането на вода около сърцето. Лекарите го наричат перикардит. В повечето случаи, когато имаме коронна инфекция, която е добре контролирана, добре лекувана, има доброкачествено протичане. Има случаи, когато обаче се рецидивират за по-дълго време и изискват целенасочено лечение. В някои случаи COVID е причина за сърдечна недостатъчност, сърцебиене, висок пулс и повишено кръвно налягане. Проблемът не, че е трайно по-високо, че са лабилни стойностите и това се причинява именно от коронавирус. Осложненията може да се избегнат, ако се спазва стриктно терапията, предписана от кардиологът. Белодробни осложнения след COVID се срещат по-рядко, но засягат хора, които нямат хронично заболяване на белите дробове. Могат да останат трайни промени с образуване на фиброзна тъкан. За щастие тази фиброзна тъкан е ограничена. При повечето пациенти белодробните осложнения отшумяват с течение на времето. Президентът на Танзания Джон Магуфули индиректно призна, че в страната има COVID-19. От Световната здравна организация призовават страната да съобщи реални и актуални данни за разпространението на болестта на нейна територия, включително и в островната й част Занзибар. От петък Танзания трябваше да потъне в молитви за спасяване от COVID-19. Поне за това призова президентът Джон Магуфули, ден след като беше погребан вицепрезидентът на Занзибар. Смъртта на политика накара държавника популист да призова сънародниците си да носят маски, но само местно производство и само на обществени места. Джон Магуфули е категоричен, че строги мерки в страната няма да се налагат, защото ще победят вируса с молитви. Жителите на Занзибар са готови по-скоро да умрат от COVID, отколкото от глад, разказа в предаването «Светът и ние» режисьорът Николай Василев. Аз съм тук от долу-горе седмица. Единствените мерки, които видях, бяха в летището. И оттам нататък почти не видях, не си спомням да съм видял човек с маска, освен чужденец, който беше един пазар. От април Танзания не обявява случай на зараза. Тогава президентът заяви, че е направил тестове за COVID на различни предмети и животни, като папае и пътпъдък. И всички са били положителни. Магуфули твърди, че националната лаборатория в страната го саботира. Когато направихме проба за COVID от папая, сложихме етикет Елизабетан на 26 години и резултата излезе положителен. Това означава, че папаята е била заразена, което е пълно безумие. От 6 месеца Танзания убеждава света, че там няма COVID. Според официалните данни, заразените в страната продължават да са 509. Реклама, която се превърна в печеливша тактика за привличане на туристи, предимно от Източна Европа. Изобилие на руснаци, на румънци, на българи съответно и на унгарци, което за мен беше изненадващо. В Великобритания вече има забрана за пристигащи от Танзания, за да се ограничи разпространението на COVID-19. Съединените щати предупредиха пътуващите, че в източноафриканската държава има високи нива на вируса. Авиокомпанията United Airlines обяви, че незабавно приземява всичките си 24 самолета Boeing 777. Причината – инцидентът с машината от този тип в събота. Общото между авариите в небето над нидерландския град Мерсен и американския Денвър е абревиатурата PW4000. Тя се отнася до проблемния двигател, с който са били оборудвани и двата самолета на Боинг. Този излетял от летището в Маастрихт е бил товарен, модел 747-400, а машината, посипала отломки на Денвър, е модел 777. И в двата случая самолетите са приземени принудително, но успешно и е избегната по-голяма трагедия. За пътниците от полет 328 на United Airlines остава само спомена за изживения ужас. Видях отломките да летят към нас, от мястото, където седях. И за миг си помислих, че не искам да знам колко лошо е това. Надявах се само да успеем да се приземим.
От Боинг препоръчаха на авиокомпаниите да спрат полети на някои по-стари версии на модела 777, задвижвани от PW. Поне 128 самолета трябва да останат на земята, докато тече проверката на реактивния двигател. Европейският авиационен регулатор обяви, че е наясно с инцидентите с този двигател и очаква подробна информация за причината, за да определи какви действия ще предприеме. А сега една история от първо лице за спасяването на една изхвърлена от стопаните си котка между блоковете в столичния квартал зона Б5. При това породиста британска късокосмаста. Разказва Ирина Цонева. Приятна вечер, в която съм на гости на приятели и собственици на най-красивите котки в София, потомци на световния шампион. Звъни телефона на приятелка, собственик на един от най-известните хотели за котки в София и също приют за бездомни котки. Вижте. От телефонното обаждане Силвия разбира, че между блоковете в зона Б5 е намерено изоставено коте заедно с клетката си. Веднага се кача на колата и след половин час котето е доведено при нас. Оказаха се прекрасни момчета, които работят в СОТ и са си обикаляли района и са видяли първо клетката, която е била отворена и светнали са с фенерчетата и са намерили котето сврияно в ни страшни бокуци в ъгъла на блока. Прибрали са го в клетката и ние отидохме да го вземем, защото е видимо домашно животно, което няма да оцелее една минута навънка. Както Силвия, така и всички ние сме изумени как може да изхвърлиш на улицата вечер такова красиво животно. Варианта да е болно и да има нужда от средства за лечение. Вариант и хората да не са могли да си го позволят. Вариант Б е просто да е проявила някаква агресия, да е удраскала малко дете, да е разгонена, да е напишкала. Уви, по думите на Силвия, подобни случаи са често срещани в нейната практика. На следващия ден тя ще заведе котето на ветеринар, за да провери дали има микрочип и какво е неговото здравословно състояние. Днес резултатите са вече готови. Слава Богу, котето е абсолютно здраво. Успяхме да пуснем пълна кръвна картина и биохимия. Всичко е в норма. Успяхме дори да направим ехограф на бъбреци и ехокардиография и записахме час за кастрация. До четвъртък спасената маца ще остане в клиниката под наблюдение, а след това ще търси и своят нов дом. Габи, която получи второто си име Козет от клетниците, защото им беше много клета историята, и стискаме палци, може би имаме кандидат осиновители много и мисля, че избрахме едни от тях. Според ветеринарите, Габи или Козет е на възраст около годинка. Голямо свлачище се активизира в Бобов дол. Подкопава се единствената улица, която свързва жилищни сгради от квартал Еверест с останалата част от населеното място. Хората се притесняват, че ако пътят се разруши, ще останат откъснати от града. Има опасност и за водопровода, който захранва голяма част от квартал Миньор. Обилните дъждове и топенето на снега са активизирали свлачищните процеси до улица Дружба. Заради тях дървета в района са се наклонили, асфалтовата настилка се е напукала, пропуквания има и на оградата на детската градина. Стълбите, всичко е камъни. Всичко се руши. Какво се направи, се руши. Притеснявате ли се да няма нещо сериозни последствия? Не може да не се притесняваме. Щом като живеем тук, няма начин да не се притесняваме. А от колко време е така? От доста време, обаче. Това, че падне, че утепа някой. Коли минават тук, деца играят. А това тук по всяко време може да се отиде. Нека завали дъжда, ето. Та вода, всичко отива надолу. От община Бобов дол казаха, че свлачището се следи от известно време. Преди години е правено частично укрепване на оградата на намиращия се в близост затвор, но това не е достатъчно. Ако не се укрепи цялостно районът, последствията не само за квартала, но и за града ще бъдат много сериозни, твърди главният инженер на общината. При продължаваща активация на това свлачище има опасност от скъсване на водопровод, канализация, също така електрозахранване. И има опасност този квартал да изпадне в бедствено положение и да останат без достъп както за полиция, пожарна и така нататък.
Характерното е тук, че съществува и друга опасност. По тази улица преминава един водопровод, който се захранва хидрофор, високите части на град Бобов дол. Така че не е единственият квартал, който ще бъде оставен без вода. Свлачището все още не е изследвано в дълбочина. Очаква се до края на седмицата експерти от геозащита Перник да обследват района. От общината са потърсили помощи от Министерство на регионалното развитие и благоустройството. След като специалистите направят оглед и свлачището се регистрира, ще бъде направен инвестиционен проект за укрепването му, поясни главният инженер на община Бобов дол. Имат ли всички достъп до ваксините? Това ви питаме днес на нашата фейсбук страница. Деня започва. Може да отговаряте, да гласувате. Само след минутка ще направим и обобщение на данните до момента. Останете с нас. Здравейте отново, уважаеми зрители. В следващите минути ще направим обзор на вашето, което публикувахте и което коментирахте в социалните мрежи. Напомням ви, че отново може да гласувате на нашата анкета в страницата ни да ни започва. Днес ви питаме дали всички имат достъп до ваксините, но след малко ще направим едно обобщение на резултатите до момента. При това отново да ви кажа, че на сайта на новините на БНТ, bntnews.bg, знаете, от месеци има и специална секция, в която може да получавате важна и актуална информация, свързана с ваксините, да задавате вашите въпроси. А пък ние, репортерите на По света и у нас, търсят хората и то точните хора, които да отговарят на тези въпроси. Изключително важна секция, особено в момента, защото, както разбрахме, вече наистина започна и същинската част от ваксинирането. И още нещо, понеже и в нашето предаване почти всеки ден говорим за това, но подредена информация, стъпка по стъпка, какво трябва да направите, ако решите да се ваксинирате. 5 важни стъпки преди да се ваксинирате всъщност. Татяна Йорданова е обобщила отново на нашия сайт bntnews.bg. Може да ги видите кога и как да си запазим част за ваксина, как става изобщо ваксинирането при личен лекар, рези, пункта, в който се провеждат такива имунизации, или с електронния регистър за заявка на ваксини, който държим да кажем, че все още не е готов. Скоро ще бъде. Вече е завършен. Изобщо какво трябва да направите? Трябва ли да си направите първо тест за антитела? Дали това е задължително или не? Мисля, че са въпроси, които... Да, още повече сега с ръста и темпа на вакцинация, който наблюдаваме през последните дни, опашките, които колегите снимаха, стават и все повече въпросите, нормално. Така че отговорите, както ги казах, Риси, са тук на сайта. Да, и още един шанс за получаване на важните отговори. Що се отнася до това, че имаше информация, че вчера липсваха и много ваксини, лични лекари не можаха да се вземат такива. Днес доктор Данчо Пенчев, директора на столичното РЗИ, на столичната регионална здравна инспекция, ще бъде наш гост в минутите след 8, така че и към него може да задавате вашите въпроси, всичко свързано с организацията на вакцинирането и с личните лекари и в РЗИ-тата, и в болниците и пунктовете за вакцинация. Пишете ни. Нека сега да погледнем и към нещо красиво вече, което наши зрители са ни изпратили на фейсбук страницата. Ясен Романов, наш редовен зрител. С отново кадри, които са все още зимни, но пък напомнят, че съвсем скоро ще дойде пролета. Да, след около месец. Да, официално ще дойде, но и днес след обед, вчера, времето беше приятно. Много даже. Така и днес температури между 13 и 18 градуса след обедните часове, но и тази сутрин навън си е хладно. И мъгливо на места. Да не кажа, даже и студено. Но това, което виждаме в момента, от град Неделино. Така че поздрави на всички, които ни гледат там. И още нещо красиво от Атанас Атанасов. Много интересни облаци. Да, едни доста интересни облаци. Ние често показваме такива снимки от други места, обаче ето, че и тук можем да се порадваме на такива. Разбира се, и в нашата страна има игра на природата. И природа, да, и съответно подобни. Браво на фотографа, наистина.
Обаче от красивото, че не са и обработвани по никакъв начин. Да, да. Така. И това не е обработвано. Не е обработено, за съжаление, то си и личи. Таня Попова е автор на сигнала, от Варна е той. Накъде води пешеходната пътека, откъде да мина, как да пресека, къде е тротуара? Все въпроси, които си задава жената, която очевидно е трябвало да мине през въпросното пространство. Доколкото можем да се ориентираме от публикуваните снимки, може би там се извършват ремонтни дейности, така че да се надяваме, имаме основания да твърдим, че това място изглежда така временно и съвсем скоро всеки ще може да пресича нормално. Си мисля, че не би трябвало това, че има ремонт, да е оправдание, защото има начин дори ремонта да бъде обезопасен и да се остави място със съответните заграждения, така че да има място къде да се пресече, къде да се мине, а не просто така да се разбива. Случаят контейнерите за буклук дори виждате. Не, те контейнерите, вероятно там си има мястото и си стоят, но... Да, да, да. Но ние има място би... там в интерес на истина. Не, не знам дали има... По принцип, ако там се стоят, наистина, нито имат разширение, в което да не пречат, така че са и на самото, на самия завой. Абсурдно е просто така или иначе, но... Трябва да се заредя с търпение. Между другото, ако върнем снимките, ще видим, че като че ли има вече след ремонта. А, не. Имаше... Това е друго. Друго, това е друго, това е друго място. Яко Яков публикува тези снимки и отново без коментар, защото, както виждаме, от един тротуар, който е приличен, така да се каже, като показахме преди малко в какво стоя не може да се другите. Но тук пак има... Но... Има, да. Отново някакъв ремонт, стеснение с отношението на Станислав Тасев, че се започва нов строеж. А не знаем точно къде се разиграва този сюжет. Не направих един парк, само сгради, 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 пише Марина Маринова. Не знам, не мога поне аз да го разпозная. Може би, да, няма значение. Ако някой си разпознае място, може да ни пише наистина, но така или иначе, подобни ситуации може би да има и на други места и всеки може да си разпознае подобен сюжет. А такъв може ли да разпознаете? Не знам. Аз вчера, между другото, рядко се вижда подобно нещо. Видях как патрулка спря каруца за проверка, но пък така да се превозва каруца. Нали е каруца това, да. То е по-скоро вдигната, може би неправилно била паркирана. Не знам. Интересен сюжет от Анелия Пашикова. Всеки ден оставам какво пишеше, не знам като коментар, но нещо, което е направило впечатление така или иначе. Айде пак нещо с нещо красиво. Да. Нещо красиво. Красиви лебеди долетяха на плажа във Варна. Снимките са публикувани в забелязано в Варна, на Фейсбук страницата. Лебедите долитат у нас в края на октомври, в началото на ноември от скандинавските страни, а нашата страна е предпочитана територия за зимуване на тези красиви птици, защото тук по-лесно си набавят храна, за разлика от по-северните територии, където зимата температурите са доста ниски. Обикновено остават в страната ни до края на януари, началото на февруари, но има и единични бройки, които могат да останат и целогодишно. Така че ето нещо красиво от Варна. Да. Тези дни, което можем да забележим. С очакване за по-топлите дни, когато наистина може да се порадваме и на морето. Ставаме на тема красиви птици. Сега ви показвам и фламинго в Испания, Валенсия и природният парк Албуфера. Розовото фламинго, да кажем, че то предпочита и живее в тропичните и субтропичните ширини, край солени езера и морски лагуни. И както става ясно от коментара към снимката, именно парка Албуфера, в този парк присъствието на розовото фламинго нараства ежегодно, тъй като им предоставя идеални условия за хранене през зимните месеци и много от птиците избягват пътуването към африканската територия по-на юг. Иво така въздъхна най-вероятно, защото знае, че имаше една тенденция модна с фламинго навсякъде. Най-вече на чорапите. И чорапите, да. Сетих за щрауса, който бягаше покрай околовръстното в Плевен и се чудах, какво ли прави този щраус? От фламингото се сети за щрауса. Ами сетих се, той е птица също. Някои орнитолози може да се свържат с нас. Да ви покажам още нещо от сайта. Бъдещи лекари, които положиха Хипократова клетва на една нетрадиционна церемония заради пандемията. Ние вчера и в емисията по Света и у нас съобщихме, че по-голямата част от завършващите положиха тази клетва онлайн, а отличниците, които тази година са
рекордните 9 души бяха и в залата, а пък разбрах, че по-късно и ще гостува тук някой от тях в деня започва. Двама от отличниците ще бъдат наши гости днес, защото наистина, особено в година на пандемия, този випуск 2020 има какво да запомни и ще се говорим с тях, дали тук ще останат. Не, това е випуск 2020. Ето, 400, за да сме конкретни, 477 млади лекари от випуск 2020 на медицинския факултет към... Да, са първите медици, които положиха хипократовата клетва, както ви казах и онлайн. Церемонията започна с връчване на наградите Златен Хипократ, напълните отличници на випуска. Заклеха се и желаящите да го направят онлайн в първата по рода си хибридна церемония, водена от ректора и декана на живо. Така доста интересен и богат, бих казала, снимков материал има на нашата страница от Деси Колелиева, фотографа на БНТ. Да. Но на живо пък ще се запознаете с двама от отличниците. Свикнали сме на една много по-пишна церемония да виждаме толкова много студенти и сега не беше така, въпреки че спазиха традицията и този път, така че има какво да ни разкажат малко по-късно в предаването. Въпросът е дали ще правят и онлайн операции. Как са учили? Ще ги попитаме за онлайн операции. Има такива консултации, много добре знаеш. Консултации? Факт на операция е друг. На част от тези млади лекари са били доброволци в COVID-отделенията, помагали са в тази тежка ситуация, в която попадна страната ни, пък и не само нашата, така че и за това могат да разкажат. Вече някои от тях са и специализанти в столични болници, ориентирали са се в специалностите, в които искат. Между другото, това, което четох от Медицинския университет миналата година, че освен на вътрешни болести, хирургия, акушерство и гинекология, които са традиционно желаните специалности, вече има и завишен интерес към инфекциозните болести. Нещо, което заради COVID много говорихме в предишните месеци. Хайде сега вече на спортна тема, Иво. Нали? Ние се върнахме към фламингото. Не, не сме се върнали. Давай. Ама това е Катрин Тасева. Нас ни трябваше Боряна Калейна. Няма проблем. Добре, де. Окей. Катрин Тасева така организира едно благородно събитие, така да го кажем. Набират се средства за едно момиче, за да започне нейното лечение в Германия. Тя е шампион и ще се справи. Така написала Катрин Тасева. Виждате началната сума, която е необходима. Ще се надава до 25 февруари. Вероятно за някои от уредите, с които участвала Катрин Тасева. Спомняте си, един от нейните медали беше дарен за благотворителност. По-късно той се е озовал отново в нея. Беше много така емоционално събитие за Катрин Тасева, но тя не веднъж е показвала, че има много голямо сърце и е готова да помогне в такива моменти с своята популярност и с собствени средства, не само с популярността си като лице и като така сред... с други хора. Това същата кампания за гимнастичка ли е? Защото знаем, че ансамбълът ни също се включи в една такава инициатива за набиране на средства за гимнастичка. Забравих от коя националност беше, за която също се нуждаеш от лечение. За същата кампания ли става? От Украйна е гимнастичка. Да, ансамбълът, да. Да. Ами... Да, да се надяваме, че ще завърши благополучно всичко това организирано и от Катрин Тасева. Нека погледнем към все пак Боряна Калейн, която се завърна вчера. Всъщност, днес вече в България, защото вчера вечерта се завърна към 1:20, нещо от сорта. Тя спечели 4 медала на Гран-при в Москва. Един от тях беше златен, този на бухалки. Така че забележително представяне от нейна страна. Беше много емоционално завръщането и, а и не само. Беше много емоционално и така награждаването с златния медал, след като тя се разплака. Надява се Боряна Калейн това да е добър старт на 2021 година за нея и да и донесе много медали през настоящата година. Знаете, че за спортистите бе изключително трудна годината през 2020. Нямаше и много така спортни събития, не само за спортистите, но и за останалата част от хората по земята. Но спортистите го преживяха доста така тежко, защото нямаха възможност в някои периоди от време да тренират. Сега Боряна Калейн показва, че може да печели медали през тази година. Да се надяваме, че няма да бъде единствената ни успешна грация, а всички ще печелят медали. Като цяло ансамбълът ни се представя изключително силно.
Тя, разбира се, успя да спечели 4 медала, както казахме, на това гран-при в Москва, индивидуално представено от нейна страна. Подбрали сме едно видео, за да може така да ви разкажа за една много интересна история, която е свързана с един привърженик в Бразилия, който е платил, който е фен на Интернационал, и е платил 160 000 евро, за да види на терена защитника Родина и срещу Фламенго в матч от първенството на Бразилия. Пишат местните медии, през януари 2020 година Родиней бе даден под наем на Интернационал от Фламенго до май 2021 година. В споразумението между двата клуба е записана клауза, според която защитникът има право да играе в мача срещу Фламенго, само ако Интернационал плати на стойка от 160 000 евро. Много интересно да платиш 160 000 евро, за да може един от любимите ти футболисти, може би, да играе в един единствен матч срещу своя на практика клуба, който държи неговите права. Може да погледнем, колеги, следващата снимка, която е свързана с Родина, и за да разберем на практика какво означава този футболист за привържениците на Интернационал. Малко. Малко го харесват. Със сигурност е по-добре да си направиш татуировка на любимия футболист, отколкото да си направиш на гаджето ти и то да стане бивш. Той любимия футболист може да стане бивш. Може, но той винаги ще си остане любим. И като го трансферират там, където не си много доволен, не знам какво правим с татуировката. Добре, нека така да преминам към спортните новини. Поредно нерегламентирано сметище във Варна, в западната промишлена зона в квартал Владислав Варненчик на площ от 30 декара, в продължение на години се изхвърлят тонове отпадъци. Земята, която е била бивш горски фонд, сега е частна собственост и е превърната в огромно сметище. Строителни отпадъци, бяла и черна техника, мебели, дрехи, обувки и пластмаси са само част от изхвърлените боклуци на това нерегламентирано сметище във Варна. Камарите с отпадъци всеки ден се увеличават. Мартин Златев има автосервиз до незаконното сметище и казва, че тук редовно е заринато с боклуци. Често стигат и до неговата ограда. Доскоро нямаше, тези големите купчини ги нямаше. Там нагоре също има един черен път, който понякога минавам от там. Там също доскоро, скоро, буквално преди 2-3 дена е изхвърлен поне един камион с боклуци. Предполагат, че това се случва предимно през нощта, защото само веднъж е попаднал на нарушители. С някакъв стар бус, с карусерия, такъв самосвалче от ромски произход, бяха кумшията, който идваше отдолу ги спря тук и ги им каза, нали, да не се изхвърлят боклуци. И те заминаха на някъде, обаче нито ги проследих къде отидаха, но на 100% бяха тук с целта да се изхвърлят боклуците. Теренът, който е част на собственост, се намира на територията на район Владислав Варненчик. Още в началото на 2019 година от кметството са дали предписание на собствениците да почистят боклуците. Те са извозили част от тях, фирмите в района също се включват в почистването на доброволни начала. След акциите обаче теренът отново се пълни с боклуци. Действията, които сме предприели с... Пръв сме преградили буквално пътя на камионите, намерили са си каруци и по-високо проходими машини, са намерили вариант пак как да влизат, а които не успеят буквално на пътя. При вчерашния обход, на който и аз присъствах, това го нямаше, вече и него го има. Установени нарушители няма, няма и санкционирани. И тъй като хората, които стопанисват имота, носят отговорността за почистването му, от районното кметство отново ще им дадат предписание да премахнат сметището. Жители на шуменското село Стан от 40 години чакат да се асфалтират улиците им. Повече от пътищата са в ужасно състояние с бегли следи от каменна настилка. Други са отъпкани добре, но с дупки, а при дъжд стават кални реки. В селото има само 2-3 улици асфалтирани. Трудно е да се представи човек, че в 2021 година има още улици, които никога не са имали асфалт. Улиците не са ремонтирани от
40 години най-малко. Има извършвани частични ремонти по изкърпване на дупки по централната улица през годините. Имахме една улица преди 2 години, която бе асфалтирана основно. И тя е около 640 метра, но е едва 5-10% от всички улици. Най-дългата улица в селото Ален Макс също никога не е виждала асфалт. Хората негодуват, че плащат данъци, а лев не се връща при тях. Газят кал и прескачат дупки, за да стигнат до някои от асфалтираните улици. Моята майка каза, че 71-ва година е направена в този вариант улицата. И от тогава насам вече нищо не е пипано по нея. Пътните условия са отвратителни сами жети. Као, дупки, трошим с колите ежедневно. Улица е пълна с възрастни хора, които нямат автомобили. Таксата отказват да идват до улицата. Общо взето няма условия за живот тук. Затова се обезлюдяват селата, заради инфраструктурата на селата и всички бягат. И това е най-жалкото. Аз тук съм родена, тук създадох семейство. Тук живея, аз не помня основен ремонт на пътищата. Огорчени са, че властите все им обещават, но половин век по-късно улицата си е същата кална и разбита. Пари, казват, няма, което аз не мога да се съглася. Пари има, стига да знае кмета как да ги поиска и откъде да ги поиска. Има национални програми, има оперативни програми. Явно чакат само на републиканския бюджет. Вземат данъците, прибират ги на селата, а за селата нищо не правят. Мислят само за града, детски площадки, той и оной. Еми, нашите данъци са там при тях, да отделят и за селата нещо. Аз сме на 3 км от града. Най-близкото село с най-малко привилегии са ползвани. На последната сесия на Общинския съвет в Нови пазар пак е поставен проблемът на жителите на село Стан, но взетото решение не удовлетворява жителите му. Фрезован материал да се настеля най-компрометираните участъци, докато бъдат намерени средства за цялостен ремонт на улицата. Аз всяка година съм пускал докладни в, нали, какво се нуждае селото. Във всички тези докладни на първо място е основен ремонт на и са упоменати улиците поименно и в метраж, то не е само нашето село. Докато улицата е в този вид, хората ще си я наричат Кален Мак, а не Ален Мак. Такава е ситуацията в село Енево. Ще продължим да следим какво се случва там. Надяваме се хората скоро да се похвалят, че все пак има резултат от техните жалби и са ремонтирали и тези улици, които видяхте преди малко. Нека сега да погледнем отново към нашата анкета на Фейсбук. Страницата ни и деня започва. Днес ви питаме дали всички имат достъп до ваксини. Знаете, вече започна така наречената масова имунизация за всички желаящи. Включиха се от вчера и личните лекари. А малко по-късно за това ще говорим и с директора на столичното РЗИ, защото имаше вчера информации, че не навсякъде личните лекари са успели да си вземат ваксини. Да видим гласуването ви до момента, дали има достъп. Смятате, че повечето от вас смятат, че няма достъп всички до ваксини. В общи линии по този начин вървят и коментарите ви. Например, Полина Тичева пише, че това е един хитър подход. Липса ваксина, агитацията е постоянна и досадна, хората се редят на опашки, няма избор на ваксина, но желаещите искат да се имунизират, каквато идея, само да не остане без ваксина. И пита, редейки са на такива огромни опашки по зелените коридори в импровизираните кабинети, как се преглеждат тези хора, дали нямат някакви здравословни проблеми. Ирена Влахова също смята, че нямат всички достъп до ваксините. Възрастните не могат да стоят по 2 часа на опашки, а и не бива. За час трябва да има часове за вакцинация. Да кажем все пак, че има записване при личните лекари и в здравните служби, така че и тези, които са си запазили час, ще могат да се възползват от това си право да бъдат вакцинирани. Още ни пишете, задавайте вашите въпроси. Габриела Гаврилова, наш редактор, следи всичко, което опитате. Ще зададем вашите въпроси в ефира малко по-късно. А сега към един сюжет от Благоевград. Вандалска проява на непълнолетни разгневи хората, които посещават парк Арена в града. Увредени са около 7 кощета за буклук. Жители се оплакват, че паркът е неподдържан, а спортните съоръжения и детските площадки в района са в лошо състояние. На пряката ни линия сега и за проблема още ще разберем от Надежда Цинцърска. Добро утро!
Добро утро. В един от най-посещаваните паркове в Благоевград голям брой кошчета за буклук няма дъно, така че хората, които са решили да се разхождат тук, не бива поне за сега да изхвърлят буклука, тъй като той пада на земята. Иначе от полицията вчера реагираха много бързо и още в ранния следобед извършителите на деянието бяха хванати. Те са петима непълнолетни младежи. От анкетата, която направихме, стана ясно, че това не е единствения проблем в парка, но чуйте какво казаха хората. Тук идват вечерно време, според мен, тинейджери, които пият, пушат или просто си изкарат агресията. Затова винаги казвам, че трябва да ходят да спортуват. Техните майки ядат семки по пейките и плюят на земята. Какво е то трябва да се очаква от децата, след като имат такова поведение техните родители? Това нещо не е направено случайно. Погледнете каква е площадката, погледнете какви са рамките. Всичко е изпочупено. Родителите нехаем на голямите деца. И редовно е така. Носиш си 5 метра буклука да го изхвърлиш, накрая коша няма дъно, примерно. И мизерия, но ние сме си виновни хората. От 4 години и половина съм почти всеки ден тук и гледам как със всяка изминала минута и ден се руши. Руши се без никой да оправя нищо. Проверката ни установи, че някои от съоръженията са ръждясали и имат дупки и така може някое дете да се нарани. Сега тук до мен е заместник кмета на община Благоевград, господин Любен Милев, който ще ни каже дали ще бъдат ремонтирани тези съоръжения и на какви санкции подлежат извършителите на това деяние. Добро утро, господин Милев. На първо време ще бъдат ли възстановени кошчетата за буклук и кога? Да, разбира се, съвсем скоро. Мисля, че още тази седмица ще бъдат възстановени кошчетата за буклук. Няма да оставим хората да няма къде да хвърлят отпадъците си. Тъй като парка е посещаван, вижте, от колко рано до късно вечер. Относно съоръженията, тези за скейтборд особено, има изключително много дупки и има някакви кръпки слагани. Ще бъдат ли ремонтирани? Тези съоръжения ежегодно се ремонтират. Вижте, те са направени от такъв материал дървен плоскости, които се изнасят и от времето и включително и от ползването от децата. Ремонтираме ги всяка година и ще ги ремонтираме докато изтече срока на ползването, тъй като те са изградени по проект, след което ще бъде изградено такова съоръжение в друг парк извън града. Как е възможно да се предотвратяват такива подобни вандалски постъпки от страна на младежи? Вижте, по-скоро този въпрос трябва да бъде към органите, които разкриват тези престъпления, към съответните районни полицейски управления на МВР. Това, което трябва, ние го правиме с наличните сили, но ние нямаме правомощие до там да задържаме, например, престъпници. Тук има ли видеонаблюдение в района? Да, има само една камера и не знам защо тя е сложена само в единия край горе до тази кооперация. Камерата е много хубава с въртящ момент на 360 градуса, така че ако тя бъде поставена на такова място в център да може да лови всичките, които извършват нарушение или престъпление, ще бъде в помощ на органите на МВР. Паркът има ли някаква охрана? Някой следи ли за спазването на реда? Да, парка има охрана и се следи за спазването на реда, но тази охрана не е делнощна и ние не можем всички паркове да сложим делнощна охрана. Не можем да си го позволим това нещо. Тези съоръжения, тези паркове са изградени, са направени за удоволствие на хората, за разходка, за отдих и така нататък. Не е нужно да се чупат, да се унищожават. Би трябвало да влизат цивилизовани хора тук. Благодаря ви много. Както разбрахме, ще бъдат възстановени кошчетата, ще бъдат и ремонтирани съоръженията. Тук парковете са едно от малкото места, на които хората могат да се разхождат, така че от нас зависи дали ще ги опазим. Благодаря ти, Надежда. Да, така е. Нека да бъдат ремонтирани, но и да бъдат опазени след това. Отиваме сега при Милена Кирова, която е пред столичната болница Свети Иван Рилски. Знаете, там работи денонощен кабинет за вакциниране. Колко хора са преминали до сега? Има ли желаящи от рано сутринта? Милена сега ще ни каже добро утро.
Добро утро. Това, което на мен ми прави впечатление от сутринта, е, че хората са решили да се вакцинират срещу коронавируса преди да отидат на работа. Това поне те споделиха пред нашата камера. А каква е била ситуацията през тази нощ? Сега ще ни каже доктор Здравкова. Добро утро. Имаше ли много хора тази нощ за ваксина? Добро утро. За последните 12 часа от тук са минали над 300 души, като след 12 са около 200. Така че доста хора са избрали това време. А защо? Казват ли защо идват през нощта? Да, за да не губят работно време, защото се надяват да няма опашки. Това са основните причини. А вие сте създали една изключително стриктна организация, ми прави впечатление от сутринта. Да кажете каква е процедурата за всеки един човек, който идва при нас, при вас да се вакцинира. Стараем се организацията да бъде стриктна. Разбира се, това не беше постигнато през цялото време. През нощта се създадоха опашки поради големия интерес. Процедурата е следната. Пациентите идват, има специално създадено място, където попълват информирано съгласие, след което влизат при нас, прави се вакцинацията, обсъждат се какво следва от тук нататък, дата за ревакцинация и очаквани странични ефекти, след което тръгват. Цялата процедура колко? 5-10 минути? Да, в този порядък зависи. При всеки е различно. А, добре. Споменахте страничните ефекти. Това може би е една от причините някои хора да се колебаят. Поне моите лични наблюдения са, че те се свеждат до температура, втрисане. Какви са нормалните странични ефекти и колко време те продължават? Най-честите странични ефекти са грипоподобен синдром. Температура, ставни и мускулни болки, главоболие, обща отпадналост, като те биха могли да продължат до 24-36 часа, не повече. Ако продължат след това обаче, това повод за притеснение ли е? Трябва ли хората да търсят медицинска помощ, разбира се, без да се втурват за най-малкото към болниците? Но е уместно. След 36 часа е уместно да потърсят лекарска помощ. Не сте имали такива случаи, предполагам? Към момента не. Добре, вече втори ден работите денонощно, нали така? Какви са ви впечатленията? Има ли мотивация у хората да се вакцинират и защо? Да, определено имам мотивация. Днес, както ви казах, доста хора дойдоха през нощта. Интересът към ваксините определено е голям. Споделят различна мотивация. Част от тях искат да защитят близките и себе си. Други искат да пътуват. Трети просто така са решили. Имате достатъчно количество ваксини, предполагам? Към момента да. Не сме имали проблеми. Много ви благодаря. Вие трябва да се връщате на работа, тъй като току-що влезе още една дама да се вакцинира. Ние оставаме тук. Процесът по вакцинация протича нормално и спокойно. Чухте, много хора са решили да дойдат и през нощта. Благодаря ти, Милена. Ще продължим, разбира се, да виждаме подобни организации на други места в страната със сигурност, що се отнася до това, че все повече хора вече се интересуват от ваксините. Затова и днес на нашата фейсбук страница ви питаме дали всички имат достъп до ваксините. Какво смятате? Дали беше създадена нужната организация с зелените коридори? Знаете, че от вчера и личните лекари вече се включиха в този процес. Отговаряйте се с да и не на нашата фейсбук страница, да ни започва. Малко по-късно отново ще обобщим данните, защото, както знаете, и доктор Данчо Пенчев, директора на столичната РЗИ, също ще ни гостува. Нека да видим и малко от коментарите. Силвия Павлова, да, всеки, който иска, смята тя, че има достъп до ваксините. Георги Георгиев пита, по-скоро ни призовава да попитаме хората защо са скептични. Мнозинството не иска и не вярва на вакцинацията. Съмнението идва най-вече от факта, че тези ваксини станаха готови за толкова кратък срок. И то от много и различни световни компании. Димитър Панчев, ще прочета този коментар. Стига вече с тези ваксини, за да отговоря на вас, уважаеми зрители, на онези, на които смятате, че вече ви е прекалена тази информация. Все пак, БНТ като обществена медия, смятаме, че е важно да задаваме въпроси, да проверяваме всичко това, което и вие, нашите зрители, или питате. За това има и специална секция на сайта bntnews.bg. Мислим, че в тази ситуация безпрецедентна, можем да кажем. Наистина е важно да се говори, така че да получавате проверената информация и то на време. Толкова по тази тема сега. След малко ще говорим за политика. Само след минутка.
Здравейте отново, уважаеми зрители. Както ви казах, политическата тема в предаването днес отваряме в следващите минути. За предстоящите избори ще говорим с Димитър Делчев, председател на движение България на гражданите, част от коалиция Изправи се, мутри вън. Добро утро. Добро утро. Здравейте. Да започнем първо с вашата коалиция. На каква принципна основа стъпи тя? Какво ви обедини всички тези партии, които влизате в нея? Коалицията е обединена от безусловната идея и заявка на всички участници в коалицията, че моделът на управление на ГЕРБ е прогнил, порочен, изчерпан и е крайно време да бъде сменен. Разбира се, ние имаме още време до старта на предизборната кампания, за да уточним и още няколко принципни въпроси. И ние и госпожа Манолова казахме, че ДПС безусловно също са част от този модел и трябва да бъдат премахнати от управлението на държавата, изолирани и под никаква форма да няма флиртове или заигравки с тях. Това, разбира се, трябва да бъде гарантирано от всички останали партньори в коалицията, за да можем ние да отидем на тези избори абсолютно подготвени и мобилизирани за това, че връщане назад няма и промяна в българската политика ще има, защото статуквото убива перспективите на България. Как я виждате тази промяна? Какво предлагате? Смяна на статуквото с какво? Смяна на така пълзящата диктатура, която се наблюдава в България, с истински демократичен модел на управление. Всъщност, тези, които изостанаха, тези, които бяха оставени на произволна съдбата, са малки и средния бизнес и за жал за тях малко се говори, но това е гръбнака на българската икономика и на всяка икономика, впрочем. Ние в нашите 70 мерки на Изправи се БГ предлагаме много ясни, много категорични мерки за малки и среден бизнес, включително уведомителни режими за бизнесите, които работят като малки фризьорски салони, малки бакали, малки магазини. Много важно е да се премахнат такива пречки, като, например, постоянните годишни, нулеви годишни финансови отчети за микропредприятията. Има други пречки, които държавата създава. Тя не плаща фактурите на бизнеса. Ние предвиждаме бизнеса да получава своите пари в 30-дневен срок. Това, като се прибави към съдебната реформа, която безусловно не може да се случи сега и заради ДПС, и заради нежеланието на ГЕРБ, а именно ограничаването на безконтролността. Как е виждате тази съдебна реформа? Какво трябва да се промени? И в момента ние в правосъдната система имаме една фигура, която дебалансира цялата система и корумпира цялата система. Това е безконтролната власт на главния прокурор. Дали си направи вече една стъпка в тази посока? И не зави... Ами, за жалост не. За жалост над главния прокурор, който беше изгласуван от Народното събрание, е същия и ще бъде същата фигура, както и главния прокурор. Той ще бъде избран от същите хора, той ще има неформалната власт, неформалното клепало над себе си от главния прокурор, така че нищо не се направи, просто се замазаха. Кой трябва да контролира главния прокурор тогава? Другите власти. Главният прокурор е част от системата на трите власти в България, разделението на властите. Основният принцип, върху който трябва да стъпи и българската демократична система, както всички останали западни системи, затова те функционират, това е контрол на власт върху власт. В момента главният прокурор продължава да е безконтролируем, защото над главния прокурор зависи от главния прокурор по начина, по който беше създаден. Да, фигурата на над главния прокурор може да има логика, но не по този начин. Всъщност получи се това, което се получи с антикорупционната комисия. Един беззъб орган, който е там, просто за да е там. Господин Делчев, всичко това, което казвате сега е в студиото, чувахме и като искания на гражданите от протеста лятото. И вие ли претендирате да сте гласът на протеста на тези избори? Не, ние нямаме претенции да сме гласът на протеста, но ние сме тези, които бяха на протеста повече от 100 дни. Всички формации в Изправи се БГ бяха на протеста и неотлъчно споделят исканията на протеста. Но отробното че... три остана дуо, което означава, че не всички бяха съгласни да влязат в политиката по този начин. И това е най-нормалното нещо. Не всички трябва да са в политиката. Вие всъщност не сте в политиката, защото ви имате ролята на водещ, на човека, който задава въпросите. Да, това е нещо това различно. Аз понеже най-важно. Казвате, че вие сте пак всички формации, които сте в тази коалиция, сте били на протеста. Затова ви казвам, че очевидно има и вътре някакво разделение на темата. Не, това, което вие казвате, по никакъв начин не отрича това, което аз казвам. Да, ние всички формации бяхме на протеста и ако протестиращите искат наистина да изгонят мутрите, начинът е да
да подкрепят нашата коалиция. При всички останали коалиции има някакви колебания. Да, ние сме постигнали съгласие за сътрудничество под някаква форма за честността на изборите и след изборите с партията на Слави Трифонов и с Демократична България. Разбира се, ако нещата останат такива, каквито бяха преди. Но трябва да сме наясно, че... Тях виждате като коалиционен партньор евентуален след това? Тях виждаме като... Не конкретно като коалиционен партньор, защото за да си с някой коалиционен партньор трябва да си изчисти всички принципни положения, програма, управленска програма трябва да има. Но тях виждаме като потенциален партньор, с който можем да пазим честността на изборите. Защото в лицето нито на ГЕРБ, нито на ДПС, тук смея да добавя и БСП, не виждаме някой, който може да запази честността на изборите. Какво никой не притеснява в тези избори? Никой не внесе видеонаблюдението в закона за извънредните мерки. Дори БСП. Те го внесеха в друг закон, но по такъв начин, че да е ясно, че няма да бъде прието. А видеонаблюдението беше ключово. Особено в ситуацията на пандемия, ние трябваше да можем да виждаме как точно се броят бюлетините, повече очи да гледат по-ясен контрол. ГЕРБ поставиха този процес на тъмно. Лесно ли за манипулация, казаха управляващите. Всяко едно видео знаем, че може да бъде манипулирано. Не знаем кога камерите ще бъдат пуснати, няма ли да се контролира вот. Чакайте сега, това зависи от държавата. Ако тя сложи камерите и тя контролира какво се снима, ние всички ще гледаме това, което държавата ни излъчва. Ние не искаме нищо по-различно. Искаме просто в момента на броенето ние всички да могат да гледат. Така иначе това няма да се случи. Гледат, сега каква е гаранцията за тези избори, че ще бъдат честни? Защо вие продължавате да се съмнявате? Ами съмняваме се, защото... Съмняваме се заради... Деня се познава по утринта. Първите стъпки на ЦИК бяха опит да не се... Коалиции да не могат да се регистрират с имената, с които избраха. Противопоставяне сега. Машините доскоро не бяха охранявани от МВР, въпреки че МВР има задължение да ги охраняват. Получават 8 милиона лева за това бюджет. Ние отидахме при склада, който е тук в София, за да видим кой охранява. Никой не охраняваш. Машините бяха оставени на една частна фирма да се оправя както може значи за тях. Се охранявали все пак, не, никой не охранява. Но без договор. Държавата няма нито договор, нито плаща на тази частна фирма, нито държеше каквато и да била сметка кой влиза, кой излиза. Сигурни чак след сте като... в това, което казвате, защото е доста сериозно. Да, разбира се, че сме сигурни. Ни отидахме на място и проверихме. И чак след като бяхме заедно от Изправи се БГ там, пред завода и повдигнахме въпроса, от онзи ден вече има една кола на жандармерията за щастие. Но дали това е достатъчно, предстои да видим. Всички тези малки наглед неща показват какво е отношението на управляващите и към машините, и към изборния процес. Призовавате ли хората да гласуват? Важна ли е избирателната активност за вас? За нас е изключително важна избирателната активност. Всеки демократичен човек трябва да иска повече хора да се включат в процеса на взимане на решения. И как убеждавате хората, като от сега им казвате в ефира, ами те изборите няма да са честни? Убеждаваме ги, като им казваме, нека да не ви е страх. Никой няма да ви накаже заради това, че гласувате, въпреки че в миналото хората са изпитвали трудности заради това, че са гласували за една или друга партия, различна от управляващите. Казваме им спокойно, трябва да се вземат най-добрите предохранителни мерки. Изискваме от правителството да има медицински протоколи час по-скоро, за да сме сигурни, че когато човек отиде в секцията, възможността да се разболее от каквото и да било е нулева. Нулева. Ние за това говорим след малко изискваме, с Столичното РЗИ. Абсолютно задължително. Изискваме от правителството час по-скоро да вакцинира колкото се може повече хора. Макар че, както виждаме, организацията пак доведе до опашки, сега пак няма ваксини, ще се чакат нови дози ваксини. Но не ми отговорите точно на въпроса, защото и вие, и други формации казват, трябва да се гласува. Само че си представете сега хората, които стоят и ни слушат, и вие им казвате, нито знаем как ще се броят гласовете ви, нито знаем кой охранява и как ще се проведат изборите. Как тогава тези същите хора, които може би имат и страх, здравословен имам предвид заради COVID-19, отидат до урните? И тези хора виждат, че на някой му пука за честността на вота и ние за това отиваме и там, където се съхраняват машините и караме държавата да си свърши работа. Ще правим същото и в изборния ден. Тоест, доколкото зависи от нас, от извън парламентарните сили, които нямат никакви инструменти за контрол върху изборния процес, освен застъпници, ние ще направим всичко възможно честността на вота да е ясна и повече хора да излязат да гласуват. Обратно, показваме, че управляващите правят всичко възможно, колкото се може по-малко хора да гласуват, защото те разчитат на корпоративния и на купения вот и на тях други българи да гласуват не им трябва. Затова и стана това, което стана с българите в чужбина. Корпоративният купен вот, нещо, което много трудно се доказва веднага след това, въпреки че е нещо, което чуваме постоянно преди и след изборите. Те и Transparency International бяха излезли преди няколко години с официално проучване, колко и бяха стигнали до потресаващи числа. 20%.
10% от вота корпоративни купят. Когато ви върна обаче в онези протести лятото, защото те бяха с конкретни искания, въпреки че някой казаха, че след това протеста се разводни. Мутри вън каза и президента Румен Радев. Вие по един и същи начин ли разбирате с него този слоган? Мутри вън казаха много хора. Включително и президента Румен Радев. Само да отворя една скоба, вчера съда откри за пореден път, че влизането в президентството, което предизвика недоволството на хората, е незаконно. С което още веднъж се доказа, че властите и институциите действат по-скоро като бухалка, не като блюстители на закона, което също трябва да се промени. Но за нас Мутри вън е много ясен слоган за това, че в България мутрите не трябва да бъдат във властта, а аз бих добавил не трябва да бъдат и в държавата. В другите държави мутрите бягат, за да се скрият от правосъдието, защото той е по петите им в България. Някакси има един общ процес на спокойствие. Затова ние от Изправи се БГ предлагаме ревизия. И всъщност тези избори са ключови, защото след тези избори или ще има истината и българските граждани ще разберат истината благодарение на тази ревизия, която ние предлагаме в автомагистрали, във всички държавни дружества, в инвестициите, всички кражби, обществени поръчки, които се вършили, или ще има едно замитане, едно прикриване и още от същите лъжи, като които бяха досега. Като казвате в Европа и в България, в България има и нещо друго. Тук някак си обобщаваме и мутри стана като нарицателно. Имат ли си имена тези мутри? Мутрите са тези, които ползват в момента. Преди мутрите бяха тези, които ви чупеха колата и заради тази причина трябваше да се застраховате при тях. Сега вече мутрите са по-различно нещо. Това са тези, които ползват институциите за бухалки и които пращат институциите да размазват физиономиите на други хора, както разбираме по записите, да изгоряват евродепутати. И мутрите са тези, които ползват държавата като своя, да удрят неудобните, а за себе си да има повече. Но господин Делчев, нито вие, нито госпожа Манолова, например, сте нови за политиката. Защо, когато сте могли, не сте направили така, че да не се получава тези процеси, които сега изборявате, а пък сега убеждавате хората, че ако влезете в парламента, ще успеете? С какво ще успеете? Как ще успеете? Не, то не е... Ние каквото сме могли, сме направили. Аз лично, защото аз мога да отговарям за себе си, всеки отговаря за себе си, за собствените си действия, аз лично в рамките на предишното Народно събрание положих всякакви усилия, за да имаме един антикорупционен закон и една антикорупционна комисия, която да има зъби, която да може да действа независимо. И една от причините да се получи разрив в взаимоотношенията ни тогава в коалицията беше точно това, че ГЕРБ не поискаха да има някой, който да контролира обективно над държавните си, над властите и над техните корупционни процеси. Тоест, ние сме осъзнали какво трябва да се случи с мутрите. Въпрос е цялата държава да го осъзнае и се надявам на 4 април това да се случи. Да, много интересно обаче, когато и сега, а и преди като върнахте времето назад, когато някой бил в коалиция с ГЕРБ, приписва на себе си заслугите, нещо хубаво, което се е случило, а ГЕРБ остава винаги като лошите. Нарицателно за лошите. Можем да кажем същото и в обратния смисъл. Тоест, и в момента наблюдаваме как ГЕРБ прехвърлят на коалиционния си партньор определени незгоди в управлението, а се опитва да си припишат неща, които не са случили. Например, ще ви дам пример за рейтинга за Фич. Сега ни повишиха рейтинга на Фич. От премиера разбрахме, че това е нещо страхотно. Всъщност те връщат рейтинга, който беше преди една година. Защо? Защото Европейската комисия ще ни даде 12 милиарда лева по плана за възстановяване и устойчивост. А защо те ще ни ги дадат, защото сме най-бедната държава в България, в Европа. Ставаше дума за тези коалиции, защото сега се очертава отново да имаме коалиционно управление, така или иначе, поне като гледаме какви са обществените нагласи. Когато обаче връщаме лентата назад и постоянно има едно прехвърляне на отговорност, този коалиционен партньор, онзи коалиционен партньор, или се правят безпринципни коалиции, за които също сме чували като обвинения, тогава какво предстои за страната ни в следващата година или години? Това, което категорично трябва да предстои, е принципна коалиция, която да поведе България по пътя на промяната. БСП такъв партньор ли виждате? Ами аз не виждам в БСП възможен коалиционен партньор. Да, БСП могат да преценят и да подкрепят политики, които ние предлагаме, или политики, които някои от другите извън парламентарни партии предлагат, но БСП само по себе си не е промяната в парламента, защото БСП в момента са в парламента. Понеже госпожа Мама БСП... много често свързват с БСП, за това ви питам. Разбира се, че свързват. Тя преди 7 или 8 години беше депутат от БСП, но от тогава мина много време. От тогава тя стана омбудсман, след това се изправи срещу корупционния модел на управление на ГЕРБ. И Румен Раде за втори мандат, София. Така както го направи Изправи се БГ.
Ние нямаме принципно решение по този въпрос, защото е още много рано. Да, госпожа Манова подкрепи Румен Радев. И да, Румен Радев е в момента единствената независима институция, която се опъва на тоталитарния... тоталитарните методи. Ами, не сме решили, но то е, не е въпрос за утре да е кукнала куковицата. Това ще се случи в най-скоро време. Добре. Благодаря ви за този разговор. Ще имаме повод със сигурност отново да се виждаме в това студио, особено и по време на кампанията. А след малко продължаваме с един важен въпрос. Ще отворят ли ресторантите и при какви условия от 1 март, така че останете с нас. След обещанието, готови ли са ресторантите да отворят от 1 март и при какви условия? След старта на масовата вакцинация, ще стигнат ли за желаещите? Гост доктор Данчо Пенчев, директор на Столичната регионална здравна инспекция. Да завършиш с отличие медицина в условията на пандемия. Как ще продължат кариерата си доктор Златко Костадинов и доктор Кристина Петкова? И видяхте, все повече хора се вакцинират, а и всички възлагат именно на ваксините да се върнем към нормалния си начин на живот и, разбира се, надеждата и пострадалите бизнеси отново да заработят. Дали това ще се случи от следващата седмица за ресторантите? Следва разговора с заместник-председателя на Българската хотелиерска и ресторантьорска асоциация Атанас Димитров. Добро утро. Добро утро. Чакате ли с нетърпение датата 1 март? С нетърпение и с надежда, че това ще се случи. Но, както виждаме, все пак решенията и пандемията са по някой път непредвидими. Считаме, че няма да има ескалация на заразените. Изключително се надяваме. Дори излезнахме с решение на нашето изпълнително бюро. Ние подкрепяме всъщност масовата вакцинация и както нашите власти здравни и както Световната здравна организация, считаме, че това е един от пътищата за връщане към нормалността. Ние наистина подкрепяме масовата вакцинация, но все пак трябва да отбележим, че това в никакъв случай не трябва да рефлектира и да влияе между отношенията работодател-служители. Тоест, това е личен избор. И всеки, който предприеме такава стъпка, все пак трябва да бъде убеден, че това е правилното решение за него, за семейството му и за обществото. Тоест, на появилите се информации, че може това да бъде изискване за наемане на работа, как отговаряте? Считаме, че това не е удачно, не е уместно и противоречи на, така, на здравата наша логика и право на всеки гражданин да решава лично как да процедира в такива случаи. Но колко от вашите служители изобщо имате информация за сектора, са се вакцинирали вече или смятат да се вакцинират? Такава информация все още липсва при нас от гледна точка на това, че знаем зелените коридори и акцента за вакцинация беше първо на няколко степени, на няколко фази. Първата фаза бяха здравните работници, хората на първа линия, след това, нали, вече се тръгва към възрастните хора, по-уязвимите хора. Виждаме нагласи в наши служители, позитивни по отношение на вакцинацията. Все пак те отговарят и на статистиката, която се вижда. Мисля, че около 30-40% от хората малко повече са резервирани спрямо вакцинацията, но това е въпрос на работа, въпрос на разбиране и въпрос, разбира се, на обяснение от страна на властите към гражданите, че това е единствения път да се върнем към нормалните си навици. Ние страдаме. Ние страдаме като бизнес. Ние сме най-пострадания бизнес, всъщност. Ресторантьорството и хотелиерството. Не в България, а в световен мащаб. Виждаме какво се случва. Пътуванията са изключително ограничени, срива вече надмина 80%, връщане към нормалното ще дори в така прогресираща темпна вакцинация ще отнеме може би над 5 години. Да поговорим обаче за другите мерки, които трябва да бъдат спазени. Ако отворите наистина от 1 март, вече шлемовете няма да бъдат позволени, само маски. Това затруднява ли работата?
Не, вижте, ние доказахме и миналото лято, когато всичко това започна след март месец, летния сезон, доказахме, че можем да работим в такива условия, че сме изключително сигурни места. Самия факт, че няма заразени, няма огнища в нито един хотел, констатирани. Това е показателно за това какви мерки ние взимаме. Те са изключително сериозни. Гледаме отговорно. То е трудно се доказва дали е огнище, точно хотел или ресторант. Не е така, но от гледна точка на това, че наистина не може да констатираме клиентите влизат и излизат и те си прибират по домовете си и след почивка и след посещение в ресторант, но това е показателно по отношение на служителите, които работят вътре. Ако има огнища на зараза, тогава тя ще се разпространи активно сред хората, сред служителите и работниците и вече това ще е наистина показателно. Щом като нямат такива огнища, ние видяхме какво се случи в шивашки цехове, видяхме какво се случи и в други предприятия. Там се констатират вътре между самите хора, нали, тръгва заразата, тръгва и се разпространява, докато единични са случаите в ресторантите и хотелите, които са констатирани, че в между работниците и служителите има такива показатели. Господин Димитров, казахте, че са големи загубите в сектора и това е неоспорим факт. Само че как се обяснявате тогава изобретателността на някои ваши колеги, да ги наречем, да заобикалят правилата, включително и сега, било за ресторанти, било за правилата и в хотели. Защо? Вижте, ние не толерираме такъв тип поведение. Ние сме национално отговорна организация и винаги сме се стремели да спазваме правилата. Когато имаме възражения срещу правилата, публично ги изказваме и възразяваме по начина, по който е регламентиран. Това, че има хора, които нарушават правилата от страната и на хотелиери, и на ресторантьори, това е в обществото. Винаги е имало такива случаи. Аз смятам, че те са все пак единици. Виждаме какво се случвало дори по време на сухия режим. Когато има забрана, винаги има хора, които се опитват да нарушават забраната. Да, но контекста на този въпрос е, че в момента всички искате държавата да помага, нали така, да подпомага така, сектора. Да, така. Тогава, когато обаче искаш да ти се подпомага, трябва да спазваш и правилата, нали така? Разбира се. Ние... А вярно ли е тогава, че в момента се изсветли и бизнеса? Защото получават пари и помощи само у нези, които са били зарядни назад във времето. Това е показателно и е наистина така. Ние смятаме, че, вижте, започнахме малко по-утрано с желанието си за намаляване, примерно, данък добавена стойност, като един от факторите за изсветляване на икономиката. Той даде своите резултати. Разбира се, беше възпрепятствано от гледна точка на това, че влезна тази пандемия и по-скоро разруши неща, които бихме искали да постигнем по този начин. Смятаме обаче, че резултатите са видими. За да има нарушители, има предпоставки за това нещо. В миналото говоря. Добре, колко се изсветли, така да го кажем, този сектор? Имате ли данни? Колко излязоха на чисто в момента? Това нещо, вижте... Или са колко фалирали те? Ние не работиме. Как може да имаме статистика? Ние от близо година сме в режим на тук има, тук няма. А кой спираме... получи помощи тогава? Така не да получават ли? Фирмите, които са били декларирали стокообороти и обороти в размера, на който са декларирали. А вече навреме ли получава тези средства? Защото има забавене, известно. В началото бяха позабавени нещата. В един момент стартираха активно. Излизат списъци постоянно на фирми, които са одобрени и с които се изплаща. Мисля, че в рамките на разумното вървим в разумни темпове. Господин Димитров, единни ли сте в исканията си? Защото именно заради изплащанията на помощите и някои упреци към управляващите имаше определено разделение в организациите. Кои искат веднага оставка и протести и прочие, кои казват нека да преговаряме. Вижте, ние бяхме и винаги сме на принципа, че преговорите трябва да се водят до последно и чак когато няма вече алтернатива на тях, да предприемем реципрочни действия за защита на нашите права. В случая счетахме, че не е уместно в условия на пандемия нали, да атакуваме здравния министър, защото това е, ако трябва да направя един аналог, е да атакуваме по време на война министъра на отбраната. Искахме да стигнем до края на преговорите, за да обезпечим, ако не е възможно отваряне спрямо мнението на здравните власти и спрямо пандемичната обстановка, то тогава нашите обекти да получат реципрочни, адекватни помощи, за да могат да се съхранят до момента, в който те трябва да отворят нормално. Видяхме
дори в конкретно случая, който вие посочвате, че 2-3 дена след като нали, се проведаха така диалог с властите здравните, ескалира заболеваността. Ние не сме на мнение, че трябва на всяка цена да отвориме и след 5 дена да отвориме. Ако ще отваряме, да, трябва да работим в един нормален режим. Защото едно отваряне струва доста сериозни средства на хора, които трябва да заредят обектите си. Това са бързо развалящи се стоки. Говоря за ресторантьорството. Ако, примерно... А какви са уверенията в момента? Тогава така да ви попитам. От 1 март какво? Какви са разговорите, които водите в момента? Не виждаме, че показателите към настоящия момент до днеска бяха така положителни. Развиваха се така, бих казал, в една скала надолу. Червената зона са много... Сега виждаме, че пак не има някакъв трус. Ми надяваме се... Вижте, ние декларираме, че не сме основно местата за заразяване. Но искате ли да отворите основно, разбира се, ние искаме да отвориме, но показателното е, ако многократно сме заявявали, ако се затваря, трябва да се затвори всичко тотално, за да може да в рамките на месец-два да се справим всичките. Така работят едни търговски обекти, другите търговски обекти не работят. Има много така разнопосочно и хората не го приемат нормално това нещо. Тоест, примерно, виждаме какво се случва в едно метро, в един обществен транспорт, в едни големи хипермаркети същевременно, те работят постоянно, разпространяват, така да се каже, заразата. Основният източник, виждаме, че са и училищата. Това е най-бързата верига между деца, учител, там дете, ще видим дете. Естественото какво ще покаже. Но на финал нашия разговор правилно ли обобщавам? Искате, ако отворите от понеделник, то да наистина повече да няма затваряне. Ами, разбира се, считаме, че и отваряйки в понеделник, все пак влизаме в едни малко по-топли месеци, ще може да излеземе навънка, спазваме дистанцията, добре, ограничаваме в разумни граници работното време, използваме всички предписани норми от здравните власти. Мисля, че в такъв режим ние може наистина да работиме нормално. И пак искам да отбележа, че ние като индустрия не искаме да разчитаме на помощи. Ние считаме, че можем да работиме. Добре, господин Димитров, надявам се, в нормален режим и да даваме нашата дан, както на обществото, така и на държавата. Благодаря ви. Продължаваме с темата COVID-19, но с една различна гледна точка, защото и жителите на Варна все повече искат да се вакцинират, оказва се, и търсят информация за това къде и как могат да го направят. Та управители на ДКЦ-та казват, че все още има обаче проблем с организацията и комуникацията. Но Петя Иванова ще ни разкаже повече за този проблем. Сега здравей. Добро утро. Намирам се пред диагностично-консултативния център Света Екатерина във Варна. Това е един от 5 ДКЦ-та в града, в които бяха въведени така наречените зелени коридори през почивните дни. Заради големият интерес на варненци обаче, такъв зелен коридор тук в Света Екатерина ще има не само в събота и неделя, но и през цялата седмица. Каква е организацията и кога ще работят кабинетите, сега ще разберем от управителят на лечебното заведение, доктор Галина Павлова. Добро утро. И така, каква организация се създали? Организацията е много стройна. Всеки ден зеления коридор работи от 12 до 3 часа. Съответно, гражданите се записват предварително на телефон, но тези, които не са се записали, не са се обадили, ако дойдат, няма да бъдат върнати и ще бъдат обслужвани. Разбира се, продължаваме и в събота, и в неделя, сутрин от 9 до 14 часа. Държа да отбележа, че така е организацията, защото в сутрешните часове ние работим в имунизационния кабинет, но там се правят сутрин ревакцинацията на тези, които вече са ободени с първа игла и трябва да бъде поставена втората доза. Така че дневно минават около 150 човека на ден в ДКЦ-5. А имате ли достатъчно ваксини? До сега нямахме проблеми, но от вчера има затруднения и във Варна. И веднага ви съобщавам, че на ДКЦ-5 са дадени до 26-ти, до края на седмицата, само 12 дози, което значи по 30 човека на ден. Сами разбирате, че това ще създаде напрежение и ще трябва да връщаме част от хората. Същия проблем имат и колегите общо практикуващи. Аз разговарях с нощи късно с тях, които са в ДКЦ-то. От заявени заявка, примерно за 100 човека, са получили едва 20, за 20 човека дози. Така че проблема и с ваксините във Варна стои на този етап, но това е неритмичната доставка към Рези и Варна. Разбира се, сигурно е проблем на доставка въобще към България. А прави ли ви впечатление да има все по-голям интерес от хората от малките населени места да идват тук в Варна? Причината е по-трудният им достъп до джипита.
Не мога да кажа дали това е всеобщ проблем. При нас в ДКЦП, да, има такива граждани, които идват и в събота, конкретно в събота и неделя дойдоха и се имунизираха. Това са граждани в близките населени места, които са около Варна. Приселци, Долен Чифлик, Вълчедо, но ми прави впечатление, че са по-млади хора, т.е. които са мобилни. Възрастните хора, разбира се, ще изчакат общопрактикуващите лекари да им направят вакцинацията в малките отдалечени населени места. От вчера личните лекари започнаха вакцинация и на своите пациенти. Чуйте какво каза един от тях. Интереса към вакцинацията се увеличава. И хора, които до момента било не са питали, не са проявявали някакъв интерес, се обаждат по телефон или идват да питат. Също така това, което забелязваме, има известна избирателност в пациентите спрямо ваксините. Такса няма да бъде вземана, тъй като поставянето на тази ваксина, за това поставяне е сключен анекс към националния рамков договор с здравната каса и всъщност поставянето на тази ваксина ще се заплаща изцяло от районните здравноосигурителни каси, т.е. от НЗОК. Това, което обаче аз искам да добавя, е местата, в които има зелени коридори във Варна. Това са военна болница, кардиологичната болница, ПД ДКЦ-та, също така медицинските центрове Света Ана и Младост и разбира се регионалната здравна инспекция. Благодаря ти, Петя. Да, хората, които искат, знаят и как да получат нужната информация, къде да се вакцинират. Сега новините в 8 с Юлия Наева, а веднага след това тук ще бъде доктор Данчо Панчев, директор на Столичната регионална здравна инспекция, с още важни въпроси за организацията на вакцинирането. Здравейте отново, уважаеми зрители, на вас, които сега се присъединявате към нашата компания. Знаете от сутринта и ви питаме на нашата Facebook страница дали всички имат достъп до ваксини. В различните етапи на вакциниране сме с различни варианти и възможности това да се случи. Каква организация е създадена в момента? За това ще говорим в следващите минути с доктор Данчо Пенчев, директор на Столичната регионална здравна инспекция. Здравейте! Здравейте, добро утро на вас и на вашите зрители. Доктор Панчев, извинявайте. Да започнем с един важен въпрос. Що се отнася до това, което казах вчера пред нашите екипи лични лекари, че не можаха да си вземат всички достатъчно ваксини. В РЗИ не е имало достатъчно. Вярно ли е това? Не са успели да вземат ваксините, които те са пожелали. Но до края на работния ден, ако е имало някакво затруднение, до края на работния ден всички, които бяха и стигнаха до инспекцията, успяха да вземат известно количество ваксини. Но не всичко, което са заявили предварително. Така. Да, целта, която ние имаме в столична РЗИ е да имаме по-голяма обхватност на вакцинацията и имаше реална опасност от това, ако ние дадем заявените количества на първите пристигнали при нас общо практикуващи лекари, да няма достатъчно ваксина до края на деня в инспекцията. Това вече е поправено. Ваксини в Столична регионална здравна инспекция има. Общо практикуващите лекари могат спокойно да взимат вече ваксина от София. Но толкова, към момента, колкото искат могат да вземат? Колко са заявени? Към момента в инспекцията има над 5000 дози. Толкова ли са заявени в момента от личните? Колко са заявени? Много повече. Много повече. Вие сама разбирате, че в София има над 800 общопрактикуващи лекари, които една голяма част от тях са направили списък на желаящите да се вакцинират. Отделно Столична регионална здравна инспекция подсигурява както специализираните имунизационни кабинети, така и кабинетите, които в момента се организират за зелени коридори. В същия момент инспекцията подсигурява и ваксини за отделните фази на вакцинационния план. Т.е. в момента няма достатъчно за всички желаещи. Така. Напротив, достатъчно ваксина има. Ако се наложи, ще
бъде извършена релокация от други регионални здравни инспекции, така че да бъдат задоволени нуждите на София град. София град, а по-малките населени места около София, само на личните лекари е оставена организацията да стигне до всяко село ваксина, ако има нужда и има желаещи. Вижте, аз трябва да уточня, че като директор на столично РЗИ мога да говоря за столицата като град. Към момента логистични проблеми на тази територия няма. И с личните лекари, те са достатъчно добре организирани, знаят всичко и имат достатъчно информация. Защото имаха притеснения, за това ви питам. Информацията, която ние сме качили на сайта на Столична регионална здравна инспекция, както и на сайта на Изпълнителна агенция по лекарствата, както и на сайта на Министерството на здравеопазването, касае всичко, което ние сме получили от производителите на тези ваксини. Така че информацията е общо достъпна и касае както общо практикуващите лекари, така и пациентите. Там са написани и нещата, които касаят начина на съхранение, начина на получаване, срока на годност при отваряне и при темпериране на самата ваксина. Тъй като вие знаете, че те са една част от ваксините са в особен режим на съхранение. А между другото, като казвате това, Pfizer, доколкото разбирам, сега имат препоръка или по-скоро, не знам, все още може би проучвания се правят, че могат да се съхраняват в обикновен фризер техните ваксини. Вярно ли е това? Нека да излезе официалната информация. За момента е неофициална. Нека да излезе официална информация. Добре. Като говорим обаче за различните ваксини, кога ще дойде момента, в който наистина да има реален избор? Да не говорим за избор, дори аз да си избера някаква ваксина, но мой личен лекар да има такъв. В момента се ваксинира с каквото има ли? Да, в момента ваксинираме с налични количества ваксина. Вие знаете, че фактически договорните отношения между производителя и Европейската комисия са на ниво Европейски съюз и Европейска комисия. Тоест, ние получаваме количества и видове ваксини в зависимост от договорните отношения, които има Европейската комисия и Европейски съюз с производителя. Вие виждате, че не само в България, но и на други места в Европа имаме редукция на количества, забавяне на доставки, това, което не зависи от нас. Тогава кога ще има реален избор? И всички ваксини ще са тук налични, така че да се вземе за дадения пациент най-добрата. Знаете ли, към тази седмица в четвъртък се получават около 12 000 дози Модерна. До края на седмицата от AstraZeneca очакваме над 53, около 53 000 дози. В другата седмица очакваме още доставки от на Комирнат и на Pfizer. Основните количества, които очакваме да влезат в България през месец март, са над 500 000 дози от различните видове ваксини. Тогава е напълно възможно да достигнем до момента, в който всеки един гражданин на България би могъл да избере ваксината, с която иска да бъде ваксиниран. Отговориха ли властите, вие, на това желание на хората да се ваксинират адекватно в момента? Видяхме опашки. Да, опашки имаше. Това е хубаво и това, което искам да кажа, че българинът избра науката. Българинът се довери на науката и това е изключително... лично мен много ме радва. Нормално е, естествено е в първите дни, тогава, когато не е достигната хармонията на организацията, да има на определени места опашки. Но аз съм сигурен, че в процеса на времето желаящите ще бъдат така правилно разпределени в различните специализирани имунизационни кабинети и тогава няма да има такова струпване на хора, каквото имаше в почивните дни. Но да, доктор Пенчев, защото веднъж личните лекари правиха списък. Втори път сега се отвориха зелени коридори. Очаква се електронна система да работи. Не се ли създава чувство за хаос, за неорганизираност? Ако говорим за неорганизираност, то аз съм категорично на обратното мнение, тъй като
Ние сме в ситуация, в която се сблъскваме за първи път. Да, вакцинация е имало и преди това има вакцинационен календар, вакцинационен план, но в такава ситуация ние попадаме за първи път. Ние не можем да очакваме с вълшебна пръчка да решим всички текущи проблеми, които се излизат във всеки един момент. Най-важното за мен, повече бих искал да обърна внимание на това, че всъщност тези зелени коридори, тази вакцинация по желание в почивните дни, това е едно изключително правилно решение от страна на премиер, правителство и Министерство на здравеопазването. Кого взе това решение? Остана впечатление, че лично премиера го взе еднолично. Да, разбира се. А нали имаше вакцинационен план? Защо не се следваше? Вакцинационният план продължава да се изпълнява. И аз и в момента мога да ви кажа информацията от последните няколко дни, че и в момента продължава да се обслужват лекари от фаза 1, които са заявили желание за вакцинация, и те не са малко, педагогически персонал, помощен персонал в болниците, но това, че и това, което се каза, е важно. Не можем ние да чакаме хората от фаза 1 и фаза 2, а вече сме и в фаза 3, и по този начин да забавяме вакцинацията на желаещите в другите фази. Защото вие разбирате, че това са едни многодозови ваксини. Тоест един флакон от една ваксина съдържа няколко дози ваксина. Тоест трябва много прецизно и внимателно да се подберат хората, които ще бъдат вакцинирани за първа игла. Да не говорим, че има и моменти, когато хора, които им предстои да вакцинация с втора игла по една или друга причина, се налага да бъдат отлагани. Дали ще е някакъв дискомфорт, дали ще е физическа невъзможност за присъствие. Тоест, това, което се случва, е следното нещо. Нашата цел е ние да не бракуваме дози от ваксината. Сега категорично така, това няма да се случи, така ли? Защото когато има хора, които се редят на опашки без предварителен час, откъде се знае, че всички дози ще бъдат използвани и няма да остане някоя, която да бъде похабена, така да кажа. Борят се хората, това е много лесно. Това е най-лесното. Тогава, когато има хора, е много лесно. Но си представете, ако вие, примерно, имате запазен... Но те не се знаят предварително колко са, за това ви питам. Именно, но тъй като лечебните заведения имат капацитета от персонал, имат капацитета от пациенти, които имат желание, те много внимателно успяват да прецизират броя на отворените флакони за брой желаещи пациенти. За да преминем към останалите теми в нашия разговор и да направим едно обобщение. От ваша гледна точка, този вакцинационен план, който следвахте, достатъчно добър ли беше? Откривате ли някакви грешките да се стигне до зелени коридори, които бяха обявени от днес за днес буквално? Значи, зелените коридори нямат нищо общо с вакцинационния план и фазите, които са обвързани с него. Зелените коридори отвориха възможността на желаещите. Вакцинационният план продължава да се спазва по начина, по който ясно е дефинирано групите и социалните групи, които трябва да бъдат обхванати в тях. Всички се подготвиха по този план, и лекарите, и медицинския персонал, и в болници, и лични лекари. Изведнъж се оказва, че има и друга опашка, която чака за зелен коридор, например. С това ви питам, имаше ли достатъчно време медицински персонал дори да се подготви? Не трябваше да дадете ден-два поне? Аз искам да кажа, че съм изключително благодарен на директорите на лечебните заведения, на общо практикуващите лекари, на хората, които поставят ваксините. Просто в рамките на часове системата успя да даде старт на развитие на вакцинацията в тази посока. Говоря в рамките на часове, вярвайте ми, бях от началото до края на организацията съпричастен към тези хора, които успяха, въпреки че това се случи в почивните дни, да се адаптират към ситуацията. Докато сме още на темата за опашките, няколко зрителски въпроса ще ви задам. Питат ви дали е опасно на тези опашки за вакциниран човек. Вчера с риск за себе си ходих солидарно с двама приятели на нощния кабинет и чакахме 2 часа на опашка. Аз самия се вакцинирах в петък и си скарах страничните ефекти. Защото трябва вероятно да се пазят. Въпросът е дали след като един човек е вакциниран,
Дали има опасност, когато стои на тази, на тази опашка? Да, може би, защото има доста хора там и не се спазва нужната дистанция винаги. Лицето е вакцинирано, значи има антитела. Така, но той е вакцинира няма... много скоро, в петък. Така че, може би, трябва да го посъветваме все пак да се пази малко. Въпросът е дали е на първа, дали е на втора игла. Това са детайли, които трябва да уточним. Вера Улинска, питам колко пъти моята лична лекарка ми се обаждала да се направи профилактичен преглед, а сега може би ще се обади за вакцинация. Отговор е никога, до сега от 14 години. Тук отново въпросът е дали пациента трябва да бъде само активната страна, а и личните лекари или не трябва да се огледат пациентите и да ги посъветват за вакцинация. Знаете ли, дебело искам да подчертая, и това не само аз го казвам, повечето хора, ангажирани в имунизационния процес. Ваксината е безплатна и доброволна. Тоест няма механизъм, по който общо практикуващия лекар или някой специалист да принуди свой пациент или лице да бъде вакцинирано. Така че, пак подчертавам, безплатна и доброволна. И както виждате, в началото на разговора засегнахме темата. Даже март месец ще има и право на избор този, който се вакцинира. А гарантирана ли е втората доза на всички, които в момента се вакцинират с първа? Абсолютно. Абсолютно. Това, което искам да ви кажа, че в Столична регионална здравна инспекция, както и във всички останали инспекции в страната, е заделена втората доза и тя е налична. Разбирате ли? Тя е налична. Да, имаме няколко партиди, които са пуснати изцяло на първа игла, но предвид очакваните количества и периода, в който периода, който е за втора игла, който е достатъчно голям, ни позволява и ни дава сигурността, че ние ще получиме ваксините за втора игла. Генчо Генов казва, че възрастните и хронично болните са били в така най-неизгодно положение в момента. Те са по-застрашени. Тъкмо дойде на ред четвърта група по план. Беше създаден този хаос. Ваксините с по-леки странични реакции също трябваше да са за тях, както в други европейски държави. Може би визира AstraZeneca, за която все още има притеснения сред възрастните хора. Основателни ли са? И щаба, и специалистите в България категорично казаха, че Астра няма противопоказания AstraZeneca да бъде поставена на лица над 55 и над 65 годишна възраст. Сега, това, което в Европейската комисия по лекарствата се каза, че няма достатъчно данни. Но това не значи, че ваксината не действа. Как върви вакцинирането на членове на избирателни комисии, свързано с изборите? Да, това е поръчение на правителството и на Министерството на здравеопазването. Създадена организация към момента в столицата ЦИК е имунизиран. Секционните избирателни комисии също са имунизирани. Очакваме списъците от... районните избирателни комисии са вакцинирани. Очакваме списъците на секционните избирателни комисии. Там, доколкото разбрах, някъде около 14 000 са участниците. От тях ще видим колко ще имат желание да бъдат вакцинирани. И което е по-важното, ваксината за тях е подсигурена. Т.е. в смисъл такъв, че в мига, в който ние получиме информация от районните избирателни комисии, ние автоматично стартираме процеса, за да можем да обезпечиме участниците в изборите, както с първа, така и с втора игла, преди самите избори. Каква функция и роля има РЗИ в деня на изборите, що се отнася до противоепидемичните мерки? В момента се изработва протокол от Министерството на здравеопазването, който е насочен в няколко посоки. Първо, противоепидемични мерки спрямо гласуващите, противоепидемични мерки спрямо участниците в избирателните комисии и противоепидемични мерки, които касаят хората, които са под карантина или са в лечебни заведения в COVID-отделенията.
В тази посока интензивно се работи, даже вчера след обяд имаше работна среща в тази посока, касае се за обезпечаване на секционните избирателни комисии с достатъчно количество дезинфектанти, с достатъчно количество лични предпазни средства. Вярвайте ми, това не е малък, това са, как да ви кажа, говорим за тонове дезинфектанти и за десетки хиляди лични предпазни средства, които трябва да бъдат не само подсигурени, а да бъдат и правилно разпределени. Но тук става дума и за контрол. Ако говорим за изборните помещения, с една химикалка ли всеки ще отбелязва своя вод, например? Знам, че това са подробности, но важни. Значи, сега, Столична РЗИ няма да контролира дали, лицето с, дали лицето ще подписва с една и съща химикалка. Регионалните здравни инспекции в качеството си на контролиращ орган биха могли да проследят дали са спазени процедурите и протоколите. Дали почистват и дезинфекцират местата, машините и така нататък. А карантинираните как ще бъдат проследявани те и тяхното гласуване? Значи карантинираните ще бъдат посещавани на място, доколкото знам, но това са детайли, които все още се обсъждат и аз не мога да дам ясна дефиниция какво точно ще се случи в деня на изборите, точно с конкретните групи от хора. Очакваме тогава този план, за да разберем и малко повече, но като говорихме за контрола и преди малко, сигурно чухте доктор Пенчев, тук мой гост беше представител на ресторантите, ресторантьорите. От другата седмица те се надяват, че ще заработят. Вие и вашето мнение, какво мислите, трябва ли? Решението за отваряне на заведенията за обществено хранене ще е решение на министъра на здравеопазването, на Националния оперативен щаб и ще бъде по препоръка на специалисти. Да, за момента е зададена тази дата като срок на отваряне. Но това не значи, че аз бих тръгнал в друга посока. Трябва много внимателно да се следи процеса на заболеваемостта, който върви в момента в България. Той е индикатора на това какви мерки могат да бъдат либерализирани, какви мерки трябва да бъдат. Какви са тенденциите в София, ни кажете, да? Ами, сте пак ги следите. Напрегнат съм. Напрегнат съм, защото в рамките на само на 24 часа имаме нови 400 положителни случая. На общите 1925, които са за страната. Напрегнат съм за това, че говорейки с директора на ЦСМП, с директорите на големите лечебни заведения, увеличава се броя на случаите, които положителни с COVID, които търсят бърза помощ, увеличава се броя на хоспитализираните, макар и плавно, разбира се, не в никакъв случай не говорим за някакъв пик, но увеличава се и броя на хоспитализираните. Да, в по-лека форма са хората, които се хоспитализират, но в никакъв случай това не ни прави спокойни. Напротив. Спазват ли се мерките противоепидемичните? Има нарушители, така да го кажем. Има нарушители, но ето справката е пред мен. При последните няколко дни са направени над 440 проверки. Констатираните нарушения са малко. Но те пък са класически. Какви са нарушенията? Не носене на маски, нарушаване на карантини, отваряне на заведения? Вие говорихте с предходния ваш събеседник. Всяка една гилдия има хора, които смятат, че законите за тях не важат. Смятат, че всичко, което могат да правят и искат да правят, им е позволено. Така че да говориме за това, че няма да има нарушители. Не, ще има нарушители. И те биват глобявани. Ще бъдат санкционирани. Да. Затова сме линии. Да, в крайна сметка трябва да сме всички дисциплинирани. Благодаря ви, доктор Пенчев. Надявам се, че наистина тенденциите ще бъдат положителни в крайна сметка с общи усилия и с вакцинационния план и всичко, което сте направили като организация. По-добре ще се случат нещата тепърва. И аз се надявам. Благодаря ви. Благодаря ви. Продължаваме след минутка. Сега отиваме всъщност към Пловдив. Добре. Сега отиваме към Пловдив, защото там започна също масовата вакцинация. Личните лекари имат ваксини, обаче само за броени пациенти. За това ще ни разкаже Златин Бояджиев.
Здравейте от Пловдивското село Белащица, където се намираме в кабинета на общо практикуващия лекар доктор Костадин Сотиров. Това е единственото GP в района. Да кажете, започна ли реално масовата вакцинация при вас и колко дози получихте? Да, започна реално още от вчера. В събота и неделя получихме обаждане от РЗИ и Пловдив, че може още в почивните дни са осигурили възможност ние да получим ваксините, с цел да не се получава струпване. Колегите, които отидахме, успяхме да вземем ваксини. За съжаление, поради всеобщия недостиг на ваксини, ваксините свършиха още в неделя след обяд. И за част от колегите не остана. Аз успях да взема 8 флакона, т.е. за 80 дози. Половината съм направила вчера, за днеска е другата половина. И вече ще чакаме следваща за доставка. Има ли желаещи пациенти, които искат да участват в тази вакцинация? Желаещите са много и след като дори започнах, се увеличават. Вчера съм записал 25 човека, заедно като разбраха, че започва. Кога ще вземете отново ваксини? Не мога да ви кажа. Чакаме от РЗИ да се обадят, че са получили ваксини. Както и това по колко флакона ще дават и на кой ще ги дават, зависи от количеството получено, но цялото разпределение се ръководи от РЗИ. Тоест организацията е на по-високо ниво. Ние видяхме, че вече имате един от пациентите, който е решил да се вакцинира. Да. Бързо ли става? Самата работа с софтуера, програмисти се постараха достатъчно добре да я направят да се работи бързо и удобно. Самото поставяне на ваксината става така, както при всички останали ваксини. Добре, да видим, ще може ли да... Това е хладилника, в който се съхраняват ваксините. Тези се съхраняват при температура от 2 до 8 градуса. Ето, това е флакона. Тук даже има малка дозичка останала, една дозичка останала от вчера. При положение, че се държи в хладилник, флакона може да се съхранява 48 градуса след като е започна. Тоест, 2 дни. Два дни след като е започнат. И ние, докато подготвите нещата, да попитаме, здравейте, лесно ли решихте да се вакцинирате? Да, нямах колебания никакви. Искам да бъда здрава, а пък само ваксината е тази, която може да ни избави от тази болест. Подписахте един документ. Разбрахте ли какво пише вътре? Да, че съм съгласна, че може да има някакви други странични действия, но те ще очумат. Тоест няма притеснение? Не, няма притеснение. Сега изтегляте дозата? Сега изтеглям дозата, за да може да точно 0,5 мл. Сменяме иглата, за да може с суха игла да се инжектира, която едновременно трябва да е достатъчно дълга, за да се постави мускулна инжекцията. Същевременно и за удобство на пациента да е тънк, нали, с цел да го боли по-малко. Има за щастие такива игли, които да гарантират мускулно приложение, пък да са тънки. В тази случай е 2 см, 2 см за дилтоидния мускул, тук горе високо се слага. Е напълно достатъчно. Тук има най-много половин сантиметър подкожна мазнина, т.е. сантиметър и половина си влиза в мускула, което е достатъчно. Изтегляме, да не сме в кръвоносен съд, след това инжектираме. Лекичко притискаме за кръвко, не е пусно, няма нужда за държище. Иглата е много тънка и, както виждате, всичко приключва. Т.е. бързо става вакцинацията. Колко души може да минат през кабинета ви и да ги вакцинирате днес? Тъй като аз работя сам, без помощта в случая на медицинска сестра и на друг колега, отнемам им около 10 минути. И мога да задела, ако задела 2 часа или 3 часа, ползвам и сам кабинета, т.е. мога да задела и 4 часа, може да имунизирам 40-50 човека на ден, плюс другата работа, която си остава да свърша, която не е спряла, нали, с другите болни. Тоест няма да работите в събота неделя, за да вакцинирате или? Аз лично бях планирал да работя събота и неделя, за да мога да обхвана абсолютно всички желаещи, но след като няма ваксина достатъчно, няма как да го направя. Някои ваши колеги
казаха, че няма да вакцинират. Това нормално ли е според вас? О, не. Самото имунизиране е наша работа, то е наше задължение. Така че трябва да се имунизира. Няма друг начин да се спасим от болестта, ако не е имунизираме. Добре, благодаря ви. Видяхте, започна масовата имунизация в пловдивските села. Надяваме се да има ваксини и хората, които желаят да могат да участват в този процес. Надяваме се, да. Надяваме се, както завършихме разговора преди малко с предишният ни гост, че организацията тепърво ще става все по-добра, така че и хората да не чакат дълго време пред опашки, а и някои от тях, разбира се, ще бъдат и предварително записани. Показахме ви малко по-рано в предаването, когато си говорихме с колегите за социалните мрежи, че вчера Хипократова клетва получиха 477 студенти по медицина от Медицинския университет в София. При една малко странна церемония, която със сигурност обаче ще се помни. Има 9 пълни отличници с оценка 6.00. Двама от тях ни гостуват сега. Това са доктор Златко Костадинов и доктор Кристина Петкова. Добро утро, здравейте! Добро утро! 6.00 по медицина, това е началната ви оценка, много добра. Добре стартирате в професията, така се каже. Как се постига? Сигурност не се постига лесно. Всичкото това нещо е свързано с така немалко усилия и труд от наша страна. Разбира се, и доста голяма помощ от нашите учители, на които ние сме доста благодарни. Но в крайна сметка все пак да не забравяме, че оценките и така този старт не е най-определящ. Всъщност нещата тепърва започват и това как ще се справим за напред е много по-важно от това, което сме постигнали до сега. Оценката на пациентите тепърва ви предстои наистина. Но тази пандемия промени ли нещо в нагласата ви към професията? Защото ние преди сме говорили, бяха налични проблемите в здравеопазването, така или иначе, но сега доста от тях излязоха наяве. Да, така е. До някъде промени нагласите ни, но по-радващото е, че промени нагласите на обществото спрямо медицинските специалисти, което е много радващо за всички нас. Усеща се и това ни мотивира допълнително да се усъвършенстваме и да даваме всичко от себе си. Добре, защо решихте да ставате лекар? И то в България, нали? Тук ще се останете. Все още този въпрос предстои да бъде доуточнен, така да кажем. Но защо избрах? Още от ученическите си години аз имах интерес към природните науки. Гимназиалното ми образование мина в профилирана паралелка с биология и химия. И най-естественият избор беше да продължа с медицината, за който избор не съжалявам. И вие ли така? При мен се случи по абсолютно същия начин, да. Всъщност, далеч това не ми е било детската мечта. Но все пак, така когато не влезнахме в тази сфера, видяхме, че има как да направим, така да скажем, плавния преход от науката, от чисто теоретичното в аспекта на химията и биологията в училище. И в последствие малко или много разбрахме, че има как да се справим и да станем добри в практиката, не само в теорията. А какво от тук нататък? Избрахте ли си вече своите специалности? Да, аз съм избрал за себе си анестезиология и реанимация. Времената на пандемия също допринесеха за този ми избор, понеже съм се сблъсквал на първа линия с най-тежко болните, а именно реанимацията е място, където се полагат грижи за тях. Също така, 3 години близо съм прекарал в столична болница като болногледач в реанимация, което също така затвърди моя избор и видях всеохватността на професията, на специалността. И това ме накара да затвърдя мнението си за анестезиология и реанимация. Вие включихте ли се по някакъв начин в борбата с коронавируса? Защото знаем, че студентите бяха призовани да се включат. Да, включихме се. Нашия випуск, особено бих казал, че голяма част от колегите бяха на първа линия, аз включително. В най-големия пик, който беше ноември, октомври, декември, бяхме на първа линия и се сблъскахме с тези пациенти. Има ли нещо, което никога няма да забравите вие? Тези месеци? Тези месеци най-трудно беше в началото. Това беше една много непредвидима обстановка. И този опит просто ще ме преследва така в бъдещето и ще ми бъде една опорна точка. Да, опорна точка COVID-19 2020. Няма как да не се забрави. Доктор Петкова, вие?
Аз вече всъщност започнах специализация. Специализирам онкология в момента. Всъщност съм в тази сфера, онкологичната, още от трети курс. Работила съм и като медицинска сестра, в последствие като доброволец. Работила съм доста време и в кардиология, но така някак си афинитета към онкологията остана в мен. Има ли достатъчно шанс за развитие? Питам ви и двамата тук в България. Докато се гасят пожари, се справяме с проблеми, шанс за професионално развитие, такова каквото бихте имали в чужбина? Вижте, това за мен лично е много относително. Да, шанс за развитие в България има, защото все пак да не забравяме, че в България има уникални професионалисти, които имат желание и амбицията да си предадат опита на нас, младите лекари. И когато човек намери такъв, така да се каже, ментор, всъщност това е нещото, което би могло да ни стимулира нас като млади хора. Всъщност те са хората, които малко или много ни дърпат напред и с нас през цялото време. Така че да, шанс има, стига може би човек да намери точното място. Доктор Костадинов, вие май не бяхте много сигурен къде сте. Да, шанс има, както каза колежката, но не се отдава на всеки, така да го накажа. И по-скоро основният проблем, който аз отчитам, е, че липсват ясни условия и критерии за продължаване на нашето образование в сферата, която сме избрали. А как стоят нещата в чужбина? Питам ви, защото доколкото знам, вие сте имате опит с Япония. Там сте прекарали известно време. Кога? Разкажете ни, какво видяхте там? През 2019 година бях в Япония. Там бях много впечатлен от системата и най-вече от кадровия потенциал, с който разполагат. Това е нещо уникално. Тук видяхме, че в условията на пандемия този проблем беше за мен най-основния. Липсата на кадри, медицински специалисти, и то последните години не толкова на лекари, колкото на медицински сестри и други здравни специалисти. То, защото името за това, за което си говорим, те отиват просто търсейки по-високи заплати и по-добри условия в чужбина. Истината е, че този проблем не е от днес и от вчера. Той е в годините, просто сега излезна наяве, понеже поради обстановката. Добре, има и път, отивате на специализация в чужбина, правите там някакво име и кариера и се връщате тук в България. Абсолютно. Сега най-малкото, което е опита, който бихме натрупали на едно такова място и познанията, биха били много полезни не само за нас, но и за нашите пациенти. Така че все пак да не забравяме, че дори в България се организират доста програми и възможности за обучение на младите лекари в други държави. Така че със сигурност бихме били имали шанс да трупаме. Последната година изключително много се говори за здравеопазване, за медицина, изобщо за наука. Това даде ли тласък на самата наука в България и самата медицина в България? Вие по друг начин ли усетихте в началото, когато започнахте да учите, и сега, когато вече онзи ден, вчера всъщност, положихте клетва? По друг начин ли усещате нагласата към медицината у нас? След толкова изминали години в обучение, сега по-скоро вече усещаме отговорността, която трябва да понесем и да предоставим на обществото това, което сме придобили като знания и умения. Точно аз щях да кажа абсолютно същото за отговорността, защото най-малкото, което е в началото, когато сме почвали, не сме си давали сметка, може би, доколко наистина отговорно е това, и когато застане един пациент до нас, реално той има абсолютно пълното ни доверие и, така да се каже, се оставя в нашите ръце. Така че тази отговорност, която ние носиме, не е малка със сигурност и трябва да я осъзнаваме. Твърде рано вие и ваши колеги дори трябваше да понесете тази отговорност, защото точно младите лекари бяха на първа линия, понасяйки по-лесно и COVID-19. Вие също ли се включихте в това? Аз не съм работила конкретно в COVID-отделение, но съм работила с такива пациенти. И другото, което смятаме, е, че все пак не трябва да се омаловажава и труда точно на тези хора в другите отделения. Защото най-малкото, което е, когато работиш в такава среда и когато ти знаеш, че работиш с такива пациенти, грижите за себе си, отговорността и това как се пазиш е много по-голяма.
докато в една огромна част от случаите, всъщност хората, които работиха в други отделения, бяха една идея по-застрашени. Вие самия казахте, че сте избрали анестезиологията, нещо, което не от най-предпочитаните специалности по принцип. Инфекциозните болести също е една такава специалност. Виждаме, че се връща интереса и към нея. Как мислите, че трябва да се развива политиката в здравеопазването в тази посока? Липсата на специалисти в определени специалности? И защо, например, вие отново, разбирам, искате към болници, да работите в болница, няма лични лекари? Кой ще стане личен лекар? И това, и също така проблема с така малко централизацията, която се получава в нашата държава. Всъщност това е едно от нещата, които би могло да се подобри тук. По всякакъв начин да се дава стимул. И тук дори не говорим само за финансов стимул. Говорим дори и за отношение от страна на пациентите, от страна на обществото, да имат мобилизация точно тези млади хора като нас, да работят не само в София. Да, и болниците трябва да са по-мотивирани да наемат млади специалисти като нас. Как става това всъщност? Вие си избирате болницата или... Както казах по-рано, според мен липсват точни и ясни критерии и условия, по които да продължим нашето обучение. Но на практика, да, ние си избираме болницата, кандидатства се за обявено място, провежда се интервю. Такъв е пътя. Как се виждате след 10 години? Знам колко тривиално звучи този въпрос, но някак си в вашата сфера би трябвало да имате някакъв план, нали? В мечтите си имаме, виждаме се, може би, щастливи, успяли, семейни. Пожелавам ви го. Благодарим. Да, дано да ви се случат всичките тези хубави неща. Церемонията от вчера, няма да ви питам. Всъщност, беше ли малко странно, че сте само вие там? 9 души или колко бяхте? Абсолютно беше странно за нас и факта, че не бяхме с колегите, с които сме учили 6 години. Беше така малко... И аплодисментите звучаха глухо. Абсолютно. Чули сте ги със сигурност, между другото, като си говорихме за COVID-19, аплодисменти получаваха лекарите и медицинския персонал от самото начало, от всички пациенти, благодарни за битката, която се води. Пожелавам ви успех от сърце. Дано имате това, което сте си решили като цели и го постигнете, и да говорим в това студио за вашите успехи тепърва. Много. Отличници в работата. Не само в следването ви пожелавам да бъдете. След малко обаче, с още надежди и мечти ще продължим, само че с поглед към космоса. Останете с нас. Пресъходът на НАСА, знаете, кацна на червената планета, след пътуване е продължило 7 месеца и 470 милиона километра. Най-усъвършенстваната до сега астробиологична лаборатория, изпращана в космоса, докосна повърхността на червената планета. Та за този успех и още поглед към звездите ще говорим сега с астрофизика Тихомир Димитров. Здравейте! Здравейте, радвам се ви гостувам. Благодаря ви, че приехте нашата покана, защото когато стане дума за изследването на Марс, ни звучеше много някакси нереално, че това няма да се случи. Какво се случи всъщност? Всъщност космически изследвания на Марс се извършват от повече от 60 години, още от средата на миналия век. Така че това не е нова цел, не е нещо необичайно. Просто машините, които изпращаме на червената планета, се усъвършенстват постоянно. Живо свидетелство за това преди 8 години беше марсоходът Curiosity, или на български Любопитко. Голям колкото лек автомобил, тежеше около 850 кг. Той вече 8 години оперира на повърхността. Неговият брат Близнак, преди 4 дена вече, кацна също на червената планета. Той се казва Perseverance. На български, може би, постоянство, упоритост е най-уместно да се преведе. Да, това наистина е най-добрата астробиологична лаборатория, която в момента от няколко дена се намира на повърхността на Марс. И какво ни показва? Какво ни разкрива? Всъщност през първите дни нещата може би са малко скучни. Те проверяват уредите, дали всичко е минало по време на дългия престой, дългия
транспортен коридор, така да кажем, между 6 и 9 месеца е времетраенето, което трябва на един марсоход и всяка капсула всъщност да стигне до повърхността на Марс. Така че всичко изглежда наред за момента. Даже тази сутрин видях в медиите, че са излезли първите звуци, защото този марсоход има камера на повърхността си. Много интересни кадри излязоха с нощи от самото кацане, защото то става машина, която се казва като космически кран, небесен кран, която спуска марсохода на три корди на повърхността на планетата. Това аз много пъти съм се опитвал да си го представя на живо, как би изглеждало тук на Земята. И наистина това е чудо. Чудо, което не само, че не се извършва на Земята, а се извършва на друга планета. Така че наистина голям успех за инженерите от лабораторията за реактивно задвижване в Калифорния. Добре, господин Димитров, само че то е ясно. Това е най-голямата лаборатория, както казах. В момента правят се различни изследвания. Какво всъщност търси човек на Марс? Много добър въпрос. Всъщност марсианската изследователска програма, защото това е конкретното име на програмата на НАСА за изследване на Марс, има за цел да даде много ясен и точен въпрос. Имало ли е живот на Марс някога? Марсоходът Curiosity, който вече споменахме преди 8 години, даде отговор бил ли е способен да Марс имал ли е условия за извънземен живот. Отговорът на този въпрос вече със сигурност е даден да. Защо? Защото преди около 3 милиарда и половина години, по същото време, когато на Земята се е зараждал живота, това е станало около преди 4 милиарда години на нашата Земя, Марс е имал по-дебела атмосфера, колкото в момента. Това означава течна вода на повърхността, а следите от такова нещо са доказуеми от всички изследвания и снимки, които са направени от марсохода. По-високо налягане, защото в момента налягането на самата планета е много нищожно. Тя облята с радиация, средната температура е минус 65 градуса. Така че тук не говорим за живот, който в момента е на Марс. Не говорим за зелени човек. Не можем да населим Марс, така ли? Да, разбира се. Това е една от големите цели на човек. Може би в близките 5 години по-смелите частни космически компании, като SpaceX на Илон Мъск, биха направили дори до 5 години. Плановете на нас са малко по-скромни, около 10 години, през горе-долу през 2030-те, но със сигурност ние постоянно казваме това на децата, които идват в Космическата академия с деца. Учете днес в училище, защото живеем в уникално време, в което от вас се изисква само да учите и един ден може да станете космически инженери, астронавти, хора, които ще пътуват до други планети. Малка ни стана Земята, така ли? Земята се стана едно голямо село. Всеки може да, ако има някаква новина някъде по нашата планета, тя веднага, знаете, по медиите се разпространява за части от минутата. Но Марс ли в момента голямото предизвикателство към космическата наука? Изостана ли малко Луната? Не, всъщност не. НАСА има план през 2024 година, това е само след 3 години, по новата си програма, която се казва Артемида. Артемида е сестра на Апол в гръцката митология. По тази програма планират само след 3 години първата жена астронавт да стъпи близо до Южния полюс на Луната. Не само стъпване и след това да си тръгнат, а говорим за постоянно присъствие на човек на Луната, да се изгради база. Положителните страни на една такава база биха били много, няма да ни стигне времето да ги изборим всички. Какво тук? Тя ще бъде като площадка за изследвания по-добра от... Много неща. Примерно, космическа астрономическа лаборатория на повърхността на Луната, която ще... Луната няма атмосфера. Атмосферата, ако гледаме с телескоп от нашата планета, атмосферата, колкото и да са добри и големи телескопите на Земята, земната атмосфера пречи. На Луната няма тази пречка, така че една хубава астрономическа обсерватория на Луната би била чудесна. Също така на Луната гравитацията е горе-долу около 1/6 от тази на Земята. Това означава, че ако скочим там, ще скочим 6 пъти по-нависоко. Това означава, че ако изстреляме ракета оттам, на нея ще и трябва горе-долу около 6 пъти по-малко гориво. Означава, че Луната може да се превърне в една
горе-долу добра стартова площадка за изстрелване на ракети към всякакви места в Слънчевата система. Богатите страни и как те си разпределят в момента тогава Луната и Марс, така да задам въпрос. Кой къде има интерес? Колко струва този интерес? Наистина сумите са високи. Космически. Космически, да, буквално казано и преносно. В момента наблюдаваме нещо много интересно, специално с програмата Артемида за Луната. Там НАСА е купувач на услугите на частните космически компании като SpaceX и Blue Origin, които още нямат твърд договор, но предполагам и те ще го направят. Тоест, частните космически компании станаха толкова добри и доказаха, че могат да свършат смислена работа в космоса, че НАСА им поверява все по-важни и все по-важни задачи и разчита вече на едно хубаво и благоприятно сътрудничество с тях, за да правят общи големи проекти на Луната и на Марс. Връщайки се обратно към Perseverance, който кацна преди 4 дена, този марсоход е изцяло проект на НАСА. Там има сътрудници от Европейската космическа агенция, конкретни университети, които произвеждат част от уредите. Той струва, доколкото знам, около 2 милиарда и половина долара. Така че наистина сумите са големи, но знаете ли, космосът е може би единственото нещо на света, което обединява хората. И също така астронавтите от Международната космическа станция, като погледнат през люковете надолу към Земята, не виждат политически граници. Вижда се само нашата красива планета. И така че... Да, но малце да могат да я видят. И ще ви попитам и за космическите туристи, ако така се наричат. Кога ще има такива, които ще си платят и то пак много, за да могат да погледнат Луната през тези прозорчета или Земята, извинявам се? Ами всъщност има такава мисия, която е предвидена за тази година. Четирма филантропи, организатори от създатели на частна компания от щатите. Един от тях е бивш астронавт. Ще летят на борда на капсулата Дракон на SpaceX до Международната космическа станция и ще прекарат 8 дена на космическата станция. Да, космическата станция в момента е единственото място в космоса, където можем да останем за повече време. Разноските, мисля, че всеки един от тях ще плати около 55 милиона долара за своя престой. Скъпичко е, наистина, но се очаква да стане по-евтино и да стане достъпно и за нас. Разноските по живот, ако щете, ядене, пиене, ползване на туалетната в космическата станция, възлизат горе-долу на около 45 000 долара на човек на денонощие. Скъпичко е, наистина, като от най-скъпите дубайски хотели. Да. Но се очаква в бъдеще това да стане близко бъдеще даже. Да има още космически хотели, да напреднат още технологиите, така че с нетърпение очакваме това развитие. И финала на нашия разговор, всички тези открития и стъпки, които прави човек, обаче обвиненията са за това, че не само се замърсяваме сега нашата планета, ами замърсяваме и Вселената с космически отпадък. Космически отпадък наистина е проблем. Дори и марсоходите, които кацат на Марс, като преди 4 дена, има частички, които при самото кацане правят буклук на различни места около мястото на кацане. Това няма как да се избегне, но така погледнато в по-глобален мащаб, точно космическите изследвания, благодарение на тях възниква голямото движение за опазване на Земята, което започва през 70-те години, след като астронавтите за пръв път виждат нашата планета от повърхността на Луната в нейната цялост и виждат колко уязвима е тя. Нейната атмосфера, атмосферата на Земята е много-много тъничка частичка в сравнение с цялата планета. Тя е само около съществената част от атмосферата, около 30 км. Това е нищожно в сравнение с цялата Земя. Така че още повече хората разбират, когато погледнат... Всъщност има и такова явление, космическо мислене, т.е. хора, които се занимават с наука и с космически науки по-конкретно, са по-склонни да видят, да опазват Земята. И всъщност това е, може би, много ясен пример, че в България дори има възможности и точно ако децата са и младите хора се занимават с наука и с космически изследвания,
Ние можем да се занимаваме също с Марс и с Луната. Имаме капацитета и потенциала, така ли? Разбира се, да. Сега, не е като в Европейската космическа агенция. Ние все още сме в начална фаза на пълно членство към ЕКА. Но трябва някой да го направи това нещо. Така че ние от Space Academy действаме. Колегите от БАН знам, че работят. От Софийския университет. Така че се надяваме скоро да не говорим само в минало време за нашата страна като космическа сила, така или иначе. Благодаря ви много за този разговор. А с какво ще продължим да ви забавляваме в ефира на БНТ и то в приятната компания на Мария Стефан 100% будни ще разберем сега. Ето ни. Знаем, че вече сме в ефир, обаче водим един непрекъснат разговор за ваксините с Стефан. Колеги, моля ви само тихо, защото сме в ефир вече. Така, това е предподготовката за същинския ефир на 100% будни. В крайна сметка да кажем какво ще има днес в предаването. Ще си поговорим с професор Златко Кълвачев, както го наричат ловецът на вируси. Ще си поговорим особено за навлизането на вирусите в тялото ни, въобще как може да ги използваме в борбата с рака. Също така в рубриката ни умни пари с финансиста Деян Василев ще си говорим за това има ли безплатен обяд в крайна сметка и откъде можем да го получим, ако има такъв. Игор Дамянов ще ни разкаже една много интересна история за уникални киберпротези. Разбира се, това ще... От македонски тинейджери изнамерено изработено. Точно така. Доколкото разбрахме, освен това ще си поговорим и с Девина Василева, дъщерята на Зоека, за нейният дебютен филм Хлад. Тук в студиото ще бъде хладно и студено. Аудиокниги също така ще разкажа малко повече. Добре. От кухнята на всичко това. Разбрахме, че трябва да приключим. Така че това е от нас. Трябва поне веднъж да започнат новините точно в 9 с Юлия Наева. Благодаря ви. До утре точно в 6.